11. Люба никога не можа да си спомни дали бе припаднала или само бе изгубила чувствителността си, отпусната в странно вцепенение, с притъпени сетива. Само празнота, ни смелост, ни страх, ни безразличие. Едно безкрайно нищо, в което се бе разтворило съзнанието й. После нищото взе да се разсейва. Първо се върна зрението. Сред избледняващата мъгла Люба видя как отстъпва назад ужасната горила, как се зъби злобно, удря се нерешително в гърдите, ръмжи, заканва се. Но отстъпва, крачка подир крачка. Достига дървото, на което се е свила самката с детето, изръмжава нещо нетърпеливо, изчаква я да се спусне надолу и я сподира оплашено на четири крака. Обръща се още веднъж с ококорени очи и се шмугва в гъсталака. Чак тогава слухът на Люба се върна. Тя чу. Опита да се придвижи. Но не можа. Ужасът от преживяното я бе обезсилил. Нейде съвсем наблизо ехтеше някакъв пронизителен рев. Е самба. Люба отново се разтрепера. Краката й залепнаха о земята. Ревът се усилваше, приближаваше, блъскаше в ушите и с осезаема настойчивост. После изведнъж замлъкна. Девойката се обърна, готова да срещне новия ужас. Из храстите излезе лудият, полугол, мускулест, като горилата, с разчорлена черна брада. Той свали биволския рок от устата си. Какво търсиш тук, Ирен? Махнете се. Изкрещя Люба. Защо напусна замъка си, Ирен? Не ти ли се иска да умреш? Не ме докосвайте. Тя вдигна над главата си един чепат клон. Ще ви счупя главата, ако направите още една крачка. Лудият се изкиска пресилено. Не, Ирен. Няма да го сториш. Нищо не можеш да ми сториш. Аз съм силен, непобедим, безсмъртен. Аз съм Маугли, аз съм Тарзан. Всичко живо ми прави път. Негрите се просват по очи, когато чуят моя рок. Лъвовете подвиват опашки и бягат като бити палета. Слоновете хукват назад. А горилата? Ха, ха. Видя ли я? Видя ли страшилището на джунглата? Колко скоро и умекна гласчето. Замърка. Ха, ха, ха. Само един, носорогът, проклетникът. Само той не отстъпва. Тъпа злоба. Не мърдай. Люба замахна решително с кола. А лудият стоеше насреща, гледаше я с трескавите си очи и се усмихваше жестоко. Плашиш ме, значи. Иска ти се да те пусна. Иска ти се да се върнеш при своя възлюбен, при червенокосия. Тъй ли? Да го доведеш в двореца ми, да отмъкнете съкровището ми. Неочаквано той се промени. Отпусна се на колене, запълзя, протегна ръце. Ирен моя, не ме отблъсквай. Знаеш ли какво съм преживял заради теб, Ирен? Ти нямаш представа колко е страшно да си сам. Дори демонът не устоял на самотата. Отказал се от всемогъществото си, от безсмъртието си. Аз имам цяла планина злато, аз съм най-богатият на света. Давам ти всичко, само не ме отблъсквай. Успокоените папагали отново се подгониха с крясък. Премина стадо шимпанзета. Но като видяха хората, спряха, наклякаха поклоните и почнаха да ги одумват разгорещено. Приказваха, спориха, после заподскачаха като побеснели поляните. Люба отпусна отчупения клон. Насреща огромните листа на змиярника се отместиха и оттам надникна една изящна петниста глава. Два жълти ириса блеснаха с дива стръв в сянката. Пантерата се измъкна, сви се към земята, опашката й затрептя нетърпеливо. Виждаше се как всяко мускулче на стоманеното й тяло се е изопнало за скока. Леопард. Изпищя Люба. Лудият се обърна мигновено. Надуби волския рок. Грозният писък проряза въздуха като гръмотевица, изплющя, разтърси простора. Пантерата се изопна като разлютена котка, сви уши, изфуча ядно, но не нападна, отстъпи назад стъпка две, после се извърна и с един скок изчезна в гъстака. Ха, ха, ха! Разкиска се лудият. Виждаш ли моята мощ? Всички се боят от мен. Всички бягат. Аз съм свръхчовек, аз съм демон. Демон. После се приведе напред, сякаш не виждаше оръжието в ръцете на девойката. Ирен, ще ти призная. Аз се боях много тогава, когато измряха всички. Сам, съвсем сам в цялата джунгла, сам сред леопардите, сред дивите гиганти, които доубиваха болните ми другари, сред чудовищата. Колко се боях. А колко съм бил глупав, като не съм познавал силата си. Изведнъж той скочи напред, протегна ръце да я хване. Но Люба успя да замахне и стовари дървото върху темето му. После хукна да бяга. Лудият разтърси глава, застоя се за миг, но не падна.
задържа се. И все така, с прострени ръце, като залиташе, тръгна по дирей. Без да усети, Люба се мушна в копривата, спъна се, падна, пак скочи на крака. Стъпалото й се закачи в някакво коренище, тя усети остра болка в глезена, но не спря. Би бягала по ръце, би пълзяла като змия, само да се махне от този ужасен човек, от неговите протегнати като лапи на горила ръце, от неговия изкрящ поглед. Способен на всичко, жесток. Демон. Наистина демон, прокълнатият ангел, обречен на вечна самота. Мъка и омраза. Лианите я оплетоха като метнато отгоре и гигантско сертме, затиснаха я, обезсилиха я. Едни с куките си, други с меките си ластуни, трети с безредните си примки, овързваха ръцете й, краката й, стягаха възлите си около гърлото й, шибаха я по лицето като гумени камшици, омазваха я слепливия си сок. А зад нея като гола кожа горила настъпваше лудият, все още замаян от удара, но силен, издръжлив, настъпваше с ускорени крачки. Ирен, чакай! Мълвеше той. Какво правиш, Ирен? Аз съм Пиер. Твоят Пиер. Сега съм богат, могъщ. По лицето й пробяга огромен паяк, по-голям от човешка длан. Тя го удари с ръка и го хвърли на земята, после пак хукна, облепена с гъста, задавяща паяжина. Но спря. Усети, че колената й се подкосяват. От препречения клон се хлъзна тънка колкото пръст змия, дълга 3-4 метра, тъмна и лъскава. Нави се, изправи глава. Изкрящите й очи засвяткаха злобно. Черна мамба. Наричат я сянка на смъртта. Люба се дръпна назад. Сянката на смъртта. Една от най-отровните змии. Девойката мигновено си припомни всички слушани страхоти за нея. Веднъж една черна мамба охапала последователно 6 кучета и те умрели. Друга нападнала 4 вола, 2 от тях умрели същия ден, останалите се подули, но след време оживели. И още нещо, тя е може би единствената змия, която напада човека, без да бъде предизвикана. Напада, гони с издигната глава. Никой не е могъл да избяга, когато го подгони. Никой. Нима имаше смисъл да опитва. Никой не е избягал. Тая единствена мисъл биеше зловещо в съзнанието й. Никой. Никой. Тя вече беше белязана. Сянката на смъртта се бе спуснала над нея. А къде се губеше лудият сега? Нима в ужаса си стигна до там, та да чака спасение от него, който и вдъхваше такова отвращение. Но Люба не посмя да се обърне, за да го види. Не посмя да извика. Всяко движение можеше да разлюти още повече съскащата смърт, която свиваше и разпускаше на 5 крачки от нея люспестите си намотки, издигнала глава наравно с очите й. Внезапно змията се хвърли напред. Преди Люба да отскочи, мамбата я клъвна. Но не улучи. Впи зъби в ръкава й. Девойката тосчас я стисна за врата. Това беше най-бързо взетото решение в живота й. По-право не решение, а прост рефлекс, по-бърз от решението, по-целесъобразен от мисълта. Змията изплющя с цяло тяло, омота 3-метровата си спирала около тялото й, напрегна жилавата си мощ да се отскубне, заизвива глава да се изплъзне от стискащите пръсти. Люба събра цялата си сила да удържи тази изплъзваща се неудържима лента. Стисна и с другата ръка. А гъвкавото тяло се увиваше около гърдите й, спъваше краката й, размотаваше се, сплиташе се пак, дирайки опора за ново усилие, за нов решителен опит да измъкне главата си, да даде свобода на своята смъртоносна мощ, да освободи ужасните си зъби. Люба гледаше като хипнотизирана зловещата главица, която се въртеше, стегната между пръстите й, немигащите зелени очи, които се взираха в нейните очи с дива злоба, тръпнещото раздвоено езиче и двата закривени зъба, от които раздразнената отрова се отсеждаше на малки кристални капки. Като руса, русата на смъртта. Тя усещаше как пръстите й почват да треперят от напрежение. Струваше й се, че студеното тяло бавно се изплъзва от тях, че всеки миг може да надделее, може да извие глава и да впие закривените зъби в ръката й. Хладна пот руси челото й. Очите й се замрежиха от червена мъгла. Напред й застана лудият. Помощ! Изхлипа Люба. Той сви устни високомерно. Ще удреш, а? Това е благодарността ти. За теб постигнах всичко, да те направя най-богатата жена на света, най-облажаваната жена. А ти? Ирен, Ирен. Люба изкрещя. Оставете най-сетне тази ваша Ирен. Убийте змията. Лудият стоеше на страна и не помръдваше. Нито опитваше да помогне, нито си отиваше. Наслаждаваше се на отчаяните й опити да удържи неуморимата жива тел, която се усукваше в ръцете й.
и ти ме мъчиш така. Изръмжа той. Точно тъй. Уж аз те държа, стискам те за гърлото, а ти дебнеш как да ме клъвнеш с отровните си зъбки. Неблагодарница. Ти, Ирен, черна мамба. Люба вече не го слушаше, не можеше да го чуе от напрежение, от ужаса пред извиващата се между дланите и смърт. Убийте я, де. В този миг наблизо затрещяха вейки, чу се грухтене и от избоялите папрати се подаде огромен бял сталактит, изострен като щик, а след него главата и цялото тяло на белия носорог. Лудият се залови за първата лиана и запълзя нагоре. Люба не опита да мръдне. Беше затъпяла от ужас, изгубила способност да мисли. Но гигантът този път не нападна. Застоя се на място, като грухтеше мъчително, пристъпи с олюляване крачка две, после бавно се свлече на земята, полегна на страна. Зарита с огромните си дънери крака. Чак тогава, през безучастността на преумората, Люба някак се досети защо се е укротила тая дива стихия. От устата на звера капеше алена пяна. Огромни кървави нарези разсичаха гърба му. От хълбука висяха вътрешностите му. Цели ручи и кръв се стичаха надолу, сливаха се фалено езерце, сред което потръпваше умиращият изполин. Кой беше нанесъл тези чудовищни рани? Дали ватусите? Нима имаше острие, годно да накълца така двусантиметрови агьон, който покриваше тялото му. Нима съществуваха човешки мускули, способни да нанесат такива удари? Лудият слезе от лианата. Скочи върху гърба на носорога и се заудря в гърдите. Ха, ха, ха! Чудесно го е наредил. Чудесно. Той притича до девойката, която продължаваше жестоката си борба, и заговори радостно възбудено. Знаеш ли кой? Церберът. Моят Цербер. Триглавият пес, който пази входа за задгробното царство на елините. Пуска само навътре. Дойдеш ли веднъж при огнената пещера, няма връщане. Само аз мога да си ида. Както Херкулес. Само Херкулес победил Цербера с сила. А Орфей с музиката си. Аз също, едновременно Херкулес и Орфей. Той реши изведнъж. Хайде да го видиш. Церберът на огнената пещера. Лудият счупи две клонки, надяна ги върху главата на мамбата и стисна с железните си пръсти. Това просто менгеме в миг смаза змийското черепче. Люспестото тяло се отпусна, разплете се и се заизвива в безвредни гърчове. Пускай. Заповяда той. Но Люба не можеше. Пръстите й се бяха вцепенили, залепнали в студеното змийско тяло. Тя виждаше. Усещаше. Мамбата беше мъртва. Тялото й се гънеше, това бяха след смъртни тръпки. Спасена. Червените облачета пред очите й нараснаха, приближиха и се сляха в непрогледна огнена мъгла. Тялото й омекна, свлече се надолу. Но не падна. Усети как някой я пое на ръце. Колко ли я бе носил, къде я бе отнесъл? Когато очите й отново се избистриха, девойката усети странна неподвижност, болка в цялото тяло. Озърна се. Стоеше омотана с жилави лиани към някакъв прекършен от бурите дънер. Опита да се освободи. Напразно. Лудият знаеше да връзва здраво. Никой възел не се поддаде. Напротив, затегнаха се повече, врязаха се в ръцете и краката й. През отъпканата като звалък просека във високата стена на папируса блестеше езерото, а в далечината, зад вуала на серните пари, който се вееше лениво над стихналата повърхност, прозираше скалистият остров с тайнствените развалини. Мръкваше се. Като огромна лакмусова хартия, потопена в основата на езерото, небето порозовяваше, попиваше чудодейния реактив, който бързо пъплеше нагоре в размазани жълти, розови и виолетови повлекла. Влюбено в него, езерото мигновено се обагряше в пъстрите му багри с покорството на всеотдайността, леките атлазени гънки заискриха с огнени блясъци. Езерото пламна. Сякаш някой бе плиснал отгоре му бензин и го бе запалил. Газовете, които се източваха от пукнатините, се вееха, обагрени в розово от заника, като загасено от дъжд огнище. Люба опита пак да се освободи. Накрай се разплака в безсилието си. А не бе свикнала да плаче. Какво ли изтезание бе изобретил отново болният му мозък? Какво ли още я очакваше? Ето го, той стоеше до нея с разкрачени нозе и скръстени на гърдите ръце, с святкащи в бясна ненавист очи. Стоеше и я гледаше втренчено и упорито. Какво ли мислеше и мислеше ли нещо въобще? Из короните на палмите прехвърчаха птици. Целият свят ехтеше от безгрижното им чирикане. Подсвиркаха такачи, дрезгаво крещяха папагали, хихикаха с тънките си гласчета малките пъстри нектарници.
Над главите им прилетяха с шума на самолетято ярабици. Някъде се обади гъгниво жаба. Но млъкна. Подранила бе. Щурците започнаха да настройват цигулките от невидимите си естради. Лудият пристъпи. Заговори тихо, с едва стеена болка. Ирен, ти виждаш? В ръцете ми си. Напълно в моя власт. Кажи ми, ще ме обикнеш ли? Моля те, Ирен. Въпреки обхваналия я гняв към своя мъчител, Люба неволно помисли, какво ли е преживял нещастникът, те е тъй озлобен, те не го е забравил досега, дори зад дебелия зид на безумието. Изведнъж, изгубила всяка сила, тя изплака. Опомнете се най-сетне. Разгледайте ме хубаво. Вижте, че не съм вашата Ирен. Той стисна юмруци. Очите му се наляха с кръв. Задиша дълбоко. Сякаш израсна, отново се превърна в свирепа безкосместа горила. Тъй значи. Изхриптя той. Все тъй. Каквато на сцената, такава е в живота. Винаги, във всяка роля различна Ирен, и винаги, във всяка роля една и съща. Жестока Ирен. Но няма вече. Край. Край. Той вдигна рога, който висеше привързан за врата му, и го наду. Наду го с цялото настървение на обидената лудост, с цялата болка на незабравеното унижение, с цялата ярост на злополучния си живот. Страхотният звук проехтя, надигна се, разтърси гората, сякаш я удави в порой от гняв и безнадеждно отчаяние. Аз ти казах. Задъха се той от злоба. Помниш ли? Андромеда? Участта на Андромеда? Но Персей го няма. Няма кой да спаси вързаната Андромеда. Ирен, Андромеда? Сега ще разбереш кого си отблъсквала. Сега ще видиш мощта на Пиерсовен. Ще почувствуваш. Няма го Персей. Той пак докосна с устни рога. Наду го с пълни гърди. И когато го свали, когато пронизителният му рев най-сетне заглъхна, попил в буйната шума, от далечината, през жълтите пари долетя друг рев, съвсем същият, еднакъв по сила и ярост. Ето го. Иде. Чуваш ли, Андромеда? Иде драконът. Послушен като кученце. Където го повикам. По-право, не едно, а две кученца. Той пак изсвири с рога. И пак от мъглата долетя зловещият отговор като грамотевично ехо. Огънят на залеза затихваше бързо. Загасваше и жравата върху водната повърхност, сякаш се покриваше с седефена пепел. Но ето отново се разгоря. Няколко едри вълни, понесли на заоблените си гърбове цели шепи раздухани въглени, прошумоляха през папирусовото обрастване и се плиснаха върху крайбрежната тиня. Чу се шумно пръхтене, бълбукане. Вълните се разбъркаха. Жабите се смълчаха. Само щурците и цикадите не спираха да скрибуцат дотегливо като бурмички, които се навиват в мозъка. Вуалът на мъглата се поразкъса и Люба се гледа някакво странно същество, което приближаваше бързо, раздираше блесналата като блестяща коприна повърхност. Лудият надуваше рога, после почваше да скача, да маха с ръце, да пляска с едно папирусово стъбло във водата. Тук. Крещеше той прегръкнал, изпаднал в неистовство. Тук. Тук. После се обръщаше към нещастната девойка, за да й обясни 2, 3, 5 пъти поред. Той не вижда хубаво. Късоглете. Не забелязва неподвижни предмети. Затова го примамвам така. Виж моят цербер как служи. И пак се развикваше диво. Насам, цербере. Насам. Чудовището достигна плитчината. Главата му постепенно почна да се издига над водата. Люба стоеше примряла от ужас и нямаше сила да откъсне очи, вцепенена, хипнотизирана от това, което виждаше. Каква глава? По-право не глава, а само уста, подобна на багер. И в нея безброй остри зъби като бели кинжали, сплескани и напилени като триони. Ето кой бе успял да накълца така белия носорог. Ето ножиците, нарязали непробиваемия гьон на кожата му. Над устата стърчеше огромен рог като рога на белия носорог, а отстрани, върху ниското полегато чело, святкаха очите. Очите? Златисто-жълти, топли като огън и в същото време неописуемо жестоки. На какво се дължеше това, дали на змийската им втренченост или на контраста с черната им хоризонтална зеница? Огромни, като две нажежени чинии, попили свирепостта на всички векове в някаква невероятна еволюция на злоба. Безобразната глава се подаде изцяло над водата, покрита с зеленикави люспи като броня от ахатови копчета, които блестяха с оттенъците на закалена стомана. Два реда кафяви люспи, оградени от два реда жълти люспи, се спускаха надолу по шията към подаващото се от водата туловище.
Долната му челюст лъщеше в синьо-виолетово, което неусетно преливаше в жълтата окраска на корема. Между огромните му челюсти се източваше оранжево-червеният език, подобен на гумена дворога вила. Като пламък, помисли си скована от ужас Люба. Огнедишащият дракон. А лудият, изпаднал в изстъпление, подскачаше диво, кривеше се и крещеше. Тук, при Андромеда. Идвай. Няма го Персей. Чудовището приближаваше бавно, като се подаваше все повече над водата. Ето раменете му, ето уродливо малките му предни краченца, които се мятаха някак безпомощно над надигащия се жълт търбух. Малки, но снабдени с огромни ногти, както месарски куки, сякаш предназначени само за това, да се закачват в месо. И да не пускат. Гигантският звяр пръхтеше, ръмжеше и тракаше страхотните си зъби с шума на затваряща се кофа на багер. Пристъпваше бавно, надигаше се, гърба, корема, колосалните задни крайници като крака на тлъст и сполински щраус. Извишаваше се все по-нагоре, 4, 5, 6, 7 метра, като оживяла канара от тромава сила и злост. Измъкна се на брега върху патешките си стъпала, а подире му, все още скрита под водата, се източваше мощната опашка, на която се опираше като кенгуру. Цератозавър. Най-страшният хищник, живял някога на сушата. Впрочем, будна ли е тя? Не сънува ли? Не е ли жертва на кошмар, изстискан от пристъп на треската? Не е възможно да бъде истина. Нито лудият, нито цератозавърът. Тя стисна очи. После ги отвори широко, тръсна глава. Не, не сънуваше. Уви, не беше кошмар. Чудовището пристъпваше тромаво, преместваше бавно щраусовите си лапи, поклащаше се, едва удържащо върху тях гигантското си туловище. Сумтеше и фучеше, настръхнало от свирепа алчност. Отвори уста и от нея прогърмя същият зловещ рев, който Люба чуваше тъй често напоследък. Главата изобуча от неговата ядна мощ. Когато той най-сетне затихна, от насрещния бряг долетя друг рев, като точно ехо. Повтори по-ярко, по-отблизо. Малко ли беше единият, та сега и втори? Девойката отново напрегна мускули в неудържим ужас, дано успее да скъса лианите, поне да измъкне едната си ръка. Поне едната. Прогонете го. Изпищя Люба. Вразумете се най-сетне. Лудият мълчеше. Само гледаше с безумните си очи, в които се сменяваха ту огънят на омразата, ту сянката на мъката. Двумеше се. Гърдите му се надигаха често под загорялата кожа. Мълчеше раздвоен, жалък. В този миг през стъпканата тръстика той се гледа в далечината на Умов и Руда Хигва, които се взираха в следите му там, откъдето почваше неговият брод през езерото. Златото ми. Изкрещя той. Ще ми грабнат златото. И се втурна нататък с дивой, забравил чудовището, нещастната си жертва, отмъщението си. Забравил всичко пред заплахата да загуби златото си, златото, заради което бе дошъл тук, заради което бе изгубил другарите си, разума си, заради което беше останал да живее край страшните чудовища, изравнил се с тях в своята неутолима алчност. Гигантският гущер преместваше смудност крака, приближаваше, раззинал еднометровите си челюсти. Люба вече не виждаше нищо друго, освен разширените в мрака зеници, които просветваха в огнени сияния. Сатанински зеници и ужасна уста, като пещера, осеяна с острите бели зъби, като сталактити и сталагмити. 12. Сред своя ескорт от гигантски ватуси и пилотът Манзилала се чувствуваше по-уверен. При това наближаваха хеликоптера му. Може би още час и щяха да го достигнат. И тогава. Но до тогава. Отгоре продължаваше да тежи плътният листен покрив. Манзилала сякаш се провираше не през жива гора, а пъплеше в мирна галерия, прокопана сред чудна зелена руда, едва удържана от безредните мирни подпори, колонадата на безбройните дънери. И същата влага, и същият задух като в рудник. Само че там има релси, вагонетки, електричество, има галерии, прокопани от разума на човека, има карти, планове, чертежи, а тук пътеките са утъпкани от дивите зверове за техните нужди, а не за удобството на човека. И Манзилала е напълно безпомощен, напълно зависим от мълчаливите си спътници, които крачат край него с скъсени крачки, за да не го изпреварват. Единствен той си знаеше как стигна сам до селото след бягството си от групата. Нямаше сила да продължи напред към таинствените опасности, на където се бяха втурнали тези алчни хора и този злочест баща.
Неговата сила, силата на пилота Манзилала, се криеше в машината му, само върху машината си той можеше да им помогне, като се прибере в летището и прати помощ. Иначе щеше да им бъде в тежест, щеше да пречи. Знаеше, че постъпва като страхливец, но нямаше сили да се противи на обхваналия го ужас. Безсилен беше пред безграничността на джунглата, която го обграждаше, непозната и зла. Беше ден. А тъмно, винаги тъмно. Постоянна зелена тъмнина. Колкото навлизаха по-навътре в гората, толкова тая чудна тъмнина се сгъстяваше, надигаше се, обгръщаше ги във влажните си недра като страхотен зелен прилив, който искаше да ги удави. До сега той мислеше, че само не обича джунглата. Едва сега откри, че се бои от нея. И това откритие го подтисна още повече. Всъщност, защо се страхуваше толкова? Та къде не е опасно? Как живееха тук тези хора, въоръжени само с копия и стрели? Може би защото бяха гиганти. А пигмеите? Как още съществуваха, как не бяха загинали? Те, които имаха само едно оръжие, мъжеството си. И все пак друго е в самолета. Той знаеше всяко негово лостче, всяко педалче, всяка негова възможност, предугаждаше следващата му постъпка. А тук, пълна неизвестност. Неизвестната заплаха е по-непоносима. Тук всеки шум, всеки вик, всяко скръцване му беше непознато. Не би трябвало да става и летец. Та тук, в Конго, винаги се лети над джунгла, винаги с риск да попадне в нея. А какво друго можеше да стане? Влюбен беше в своето поприще. Откак за пръв път зърна самолет на летището в Лео, това желание пороби цялото му съзнание. Защо само белите да летят? Защо да не опита и негър? Как можеха американските негри да бъдат отлични пилоти? И така стана. Баща му имаше връзки. Успя да го изпрати в Белгия, в авиационно училище. Когато за пръв път хвана лоста за управление, изтръпна. Но волята му беше толкова силна, че притъпи страха му. Дали не е винаги така? Старият естественик търси дъщеря си. Дали и Манзилала не би влязъл не в джунглата, а в ада, за да намери детето си? Но не само това. Манзилала въобще не обичаше джунглата. Чувствуваше в нея някаква обида, намек за първобитност. Той търсеше цивилизация, културен живот, удобство. Мечтаеше Африка да стане като Европа, да се обнови, да се цивилизова, джунглата да отстъпи пред фабриката и плодородното поле, да се изкоренят треската, сънната болест, проказата, дизентерията, ужасната детска смъртност. Черният човек да стане истински човек, а не фауна. Веднъж един грубиян в лицея му рече, «Вие сте част от африканската фауна». Тази обида създаде целта в живота му, културна Африка, не резерват на диви животни и екзотика. Смрачаваше се, Манзилала забърза. Но не му спореше. Хлъзгаше се в мократа шума, спъваше се в нагънатите коренища, в пълзящите ляни, в падналите клони. Изведнъж грозен кик от прониза притихналата гора. Смях на луд, нездържен, проточен в бясно изстъпление, в който звучеше и злоба, и тържество, и злорадство, а може би още нещо, и болка. Хиена? Манзилала знаеше. Хиените често следват лъва. Къде ли се спотайваше сега страшният им спътник? В същия миг царственият море впроехтя като далечна гръмотевица или по-право като тътен на земетресение. Гората се смълча. Чу се топуркането на бягащата хиена. Нейните стъпки не са безшумни като стъпките на другите твари. Не е нужно. Мършата няма да я чуе, няма да я избяга. Манзилала беше виждал как ревела в зоопарка, с ниско приведена глава, при което гласът му се блъска в земята и се отразява в нея. Къде ли се провираше сега, готов за скок, предупредил жертвите си, че иде, за да разтопти от страх сърцата им. Манзилала отново усети досадното чувство, че краката му омекват, като газела. А не биваше. Той беше цивилизован човек. С разум. Не с инстинкти. И все пак защо не можеше и той като Анри Леоблан да прогони лъв с умрук? Ватосите стиснаха копията, приближиха се един до друг, скриха зад щитовете си оплашения пилот. Забързаха и те. Но скоро се успокоиха. Хиените изчезнаха, не се чу повече и лъвския трев. Групата се измъкна от гъстака, поспря се пред тясна речица. Ватосите опитаха с копия дълбочината й, за да открият брод, а Манзилала остана до стръмния бряг под мрежата на подронените коренаци. Внезапно той трепна. Някакво люспесто тяло шавна в сянката, стрелнаха го две огнени зеници и в следния миг животното се хлъзна надолу между краката му. Крокодил. Извика той,
като отскочи назад. Едва успя да го разгледа, дълъг 2 метра, с сплескана опашка, зелен и напъстрен с черни петна. Най-близкият двойно обясни безучастно. Варан. Крокодилът лежи на пясъка, не се качва горе. А варанът се крие из корените, поклоните. Манзилала въздъхна. Значи това е той, безобидният гущер, за когото някои говорят, че е най-върлият враг на крокодилите, че изяжда яйцата им. Спътниците му го подканиха да тръгва. Прегазиха до колене реката и скочиха на другия бряг, една равна поляна, заела стотина декара площ с тревистата си покривка, сред която стърчаха няколко нискостъблени акации. И в по-далечния и край, стадо биволи. 20-30 глави. По-опасни от лъва. Пошушна съседът му. Цялата група спря разколебана. Водачът дори сви бавно настрани, към гората. Но биволите вече ги бяха усетили. Техният водач, едно огромно животно, настръхнало от ярост на мощ, се отдели от стадото и направи няколко крачки напред, като пръхтеше сърдито. Почна да рови с крак земята. Пристъпи още малко. Останалите животни продължаваха да пасат. Виждаха, че водачът им е достатъчен срещу такъв враг. Манзилала вдигна пушката си. А знаеше, че трудно може да се улучи смъртоносно бивол. И то от стрелец като него. Основата на рогата му закрива черепа отпред като непробиваем шлем. Но нямаше какво друго да предприеме. Трябваше да действува, да не стои на празно. Ватосът го докосна по рамото. Само ще го ядосаш. А така, ако не го закачаме, може сам да се откаже. Ала биволът не се отказа. Не нападаше, но и не си отиваше. Следваше ги, отдалечаваше се от другарите си. Пръхтеше, тупаше с крак. И изведнъж с предизвикателно измучаване той се хвърли напред с устрема на излитащ самолет. Дръж се като Анарили Облан. Мярна се в съзнанието на Манзилала спасителната мисъл. Макар че му струваше много усилия, той се овладя, уверен, че от това зависи животът му. Изчака бивола на 5 крачки и чак тогава отскочи в страни. Побеснялата грамада профуча на празно край него, Манзилала стреля в гърба й, но както изглежда, не я улучи. Приготви се за повторното нападение. Тогава стана нещо съвсем неочаквано. Иззад гъстата папрат се мярна едро жълто тяло, стовари се върху гърба на бивола, но не успя да се задържи, а се прекатури пред главата му. Биволът побесня. Пое го върху острите си рога, подхвърли го във въздуха, изчака го да падне и отново го намушка. Лъвът докопа врата му, увисна на него с зъби. Побеснял от ярост, биволът го повлече през поляната. Сега пред новия враг цялото стадо се развълнува, и когато при едно рязко подскачане на бивола лъвът се озова на земята, отгоре му връхлетяха още няколко рогати глави. Той се вкопчи в първата попаднала му цуна, задра гърдите на врага с задните си лапи. Биволите побесняха. Блъскаха, удряха. Най-сетне злополучният хищник се отпусна. Вече не скачаше той сам, а летеше, подмятен от рогата на враговете си като кървава дрипа. Дългорогатите сприхавци изливаха ненавистта си върху безформената каша, която бе останала от величествения звяр. После го оставиха и захванаха да хвърлят с копита пръст и трева отгоре му. Манзилала гледаше изумен страховитата битка. Толкова страх и жестокост. Законът на джунглата. А той стоеше и гледаше. Не припадна. Дори не изпита страх. Гледаше, можеше да бяга, да стреля. Значи страхът е преди опасността, страхът е в очакването на опасността. После, когато потрябва, нервите се стягат, свършват си работата. Случайно той погледна колената си. Но защо треперят те? Нали не го е страх? Или това е смелостта, да стоиш, дори когато краката ти треперят? Биволите продължаваха да зариват мъртвия си враг скал и треви, без да се успокоят, все тъй усърдни и настървени. Погребват го, рече някой до ухото му. Да бягаме, докато са заети. И цялата група бързо се източи през поляната към джунглата, отначало тихо, предпазливо, а накрая бегом, без да се обръща. Когато се отдалечиха достатъчно, водачът каза. Гладният мисли глупаво. Лъвът беше много гладен, затова сглупи да нападне бивол. Няма по-страшно животно от бивол. Само тип. Но той не е животно. Той е зъл духът. Тогава от далечината долетя приглушеното стъкато на тамтамите. Ватосите спряха, докато ги разчетат. Подирени идва червенокосия, преведе водачът. Гони Манзилала. Тогава бързо.
Реши, задъханото плаха нещастният пилот, и побягна напред, забравил умората си. Трябваше да го превари, да стигне до машината си, да излети. Защото ако го настигнеше немецът, щеше да го спре, да го върне назад, сред ужаса, който Манзилала вече беше изживял, пред непознатия ужас, който го очакваше. От сегашното напрежение, от издръжливостта му щеше да зависи животът му, от това щеше да зависи дали ще се прибере в летището си, в цивилизацията, дали щеше да се измъкне от суровите закони на джунглата. Ето мястото, където бе паднала ранената окапи, от която сега бяха останали оглозгани кости. Ето полянката с орхидеите. Ето самия хеликоптер. Радостта преля в душата му, задави го. Той изтича натам задъхан. От полуотворената врата на кабинката излетя с кресливи писъци стадо мандрили, най-отпред един едър мъжкар с най-колоритното лице, което може да се види, и с още по-колоритно седалище, като абстракционистки шедьовър. А след него с гневен лай се източи цялото стадо. Манзилала прехапа устни. Какви ли порази са нанесли вътре проклетниците? Нима трябваше да му се случи и това, да му попречат някакви вонещи твари, най-противните братовчеди на човешкия род. Той влетя вътре. Безредието спря дъха му. Разхвърлени чанти, карти, кинокамери, обективи, ленти. Хаос, какъвто може да създаде само орда маймуни. Върху командното табло стоеше пъстър гущерага майки имаше насмешливо с червената си глава. После с рязък скок се метна навън. Подире му изпълзя дълга зелена змия. Някаква бамбукова издънка, израсла за едно денонощие цял метър, препречваше полуотворената врата. Напъхали се бяха и няколко бананови листа, удължили се за това време с цял човешки ръст. Ластарът на дива тиква бе пропълзял дълбоко навътре. Будлива лиана се бе откачила от близкото дърво и се бе омотала в пропелера. Джунглата като чудовищна зелена хидра протягаше пипала да го задържи, не мислеше да изпусне плячката си. Манзилала се покатери върху кабинката, изхвърли лианите, после се спусна долу, отсече бамбуковата издънка и банановите листа, скъса тиквения ластун. Чак тогава из храстите се измъкнаха ватусите. Мандрили. Рече първият ватус. Бесни дяволи. Манзилала, ти си смел човек. Не се плашиш от мандрилите. Ватусите не ходят там, където има мандрили. А ти, сам. Пилотът усети, че гърлото му пресъхва от срам. Значи тъй, толкова страшни. А той не допускаше. Познаваше ги само от зоопарка, най-грозните, най-отвратителните маймуни. Ако му бе известно, че са опасни, не би припарил до самолета си. Незнанието му го бе увенчало с ореола на храбростта пред храбрите ватуси. Има и такава храброст, от глупост, от непознаване на опасността. Най-честата, най-евтината храброст. Манзилала влезе отново в кабинката, наведе се над командното табло. Нямаше повреди в главните апарати. Можеше да излети. Той се надигна, за да затвори вратата, преди да включи мотора. Изведнъж Манзилала се хвърли към оставената на пода пушка, готов да стреля, да убива в правото си да защити живота и свободата си. Но Зигфрид Ерлих я настъпи с крак. Мосьо Манзилала, рече той, като поглеждаше тупо сивелия негър, ту пистолета в дясната си ръка. Защо бягате? Не сте лош човек, а замисляте зло. Знаете ли от какво бягате, а? Знаете ли? Пилотът заговори бързо. Не ме интересуват вашите работи. Искам да се прибера, да се махам от тук. И ще ви пратя помощ. Зигфрид седна на едното кресло. Тъкмото и няма да направите. И вредно, и глупаво. За нас, пък и за вас. Да говорим направо. Предлагам ви да станете наш съдружник. Неща. Отсече негърът. Чакайте де. Те отде знаете какво ще ви предложа. Като разберете, ще си помислите. Ще поумнеете. Тук, съвсем наблизо, има злато. Вие сте цивилизован човек. Известно ви е какво значи злато, каква сила дава. Цял хълм от злато. И той ще бъде наш. Вие сте ни нужен. Затова съм хукнал подире ви. С вашата машина по-лесно ще изнесем златото. Къде ще го изнасяме? Вън от Конго ли? Зигфрид излъга лесно. Вън от блатата. За да го натоварим на камиони. Представяте ли си, камиони с злато? Като банка в Ингланд. И то наше. Манзилала поклати глава. Не, не е наше. Всички подземни богатства в Конго принадлежат на държавата. Ех, пък и вие. Ще остане и за държавата. Казах ви, цяла планина злато. Но това е кражба. Зигфрид сви устни. Това е интелигентност.
да помислиш и за себе си. Защото ако ти не мислиш за себе си, друг няма да се замисли за теб. Всеки за себе си. Вие имате дете. Погрижете се поне за него. Аз имам каквото ми трябва. Дръпна се Манзилала. Неща повече. Неща злато. Искам само да се махна от тук. Имате. Какво имате? Заплата, нали? И за тая заплата рискувате главата си. Сега се добрахте до самолета си. Може и да се върнете в летището. А утре? А в други ден? Всичко може да се случи. Кой ще се грижи за детето ви? Пред търпеливото убеждаване на немеца Манзилала доби увереност. Значи не го заплашваше насилие. Опитваха да го склонят. Той нямаше да се поддаде. Беше честен. Затова отвърна твърдо. Детето ми ще има почтено име. Няма да казват, си е на крадец. Твърдоглав дивак. Стисна устни Зигфрид. Бих те очистил, без да ми мигне окото. Но си ми нужен. Много нужен. И друго. Добави той търпеливо. Да приемем, че не сте съгласен с мене, че не искате богатства. Своеобразна глупост. А ще зарежете ли така, без да помогнете, нещастния баща? Подчертавам, той не е кой да е, той е ваш пасажер. И вие го изоставяте в джунглата. Нямате ли някаква етика? Нямате ли сърце? Толкова ли сте безучастен към чуждата мъка? Изглежда улучил бе някаква струничка в сърцето му. Манзилала помълча. После отговори с въздишка. Аз не мога да помогна. Нямам тая сила. Но ще пратя други. На часа ще долети ескадра хеликоптери, ще разчешат гората, блатата, ще я открият. Ще докарат опитни следотърсачи, кучета, припаси. Безполезно е да остана. Не само безполезно. Ще преча. Трябва да ме пуснете. Тогава нападнаха мандрилите. Какво ли им бе хрумнало, та се върнаха повторно, след като така мирно и тихо бяха напуснали самолета. Те изскочиха от джунглата звой и връхлетяха върху ватусите. Скачаха, впиваха се с зъби и лапи в протегнатите копия, в хипопотамските щитове, обезвреждаха бойците, хапеха ги като зли кучета. Гигантите се отбраняваха твърдо. Измъкваха копията си от вкопчаните зверове, мушкаха, удряха, душаха и те. Водачът самец скочи в самолета. Облещи синьо-червеното си лице, оголи огромните си кучешки зъби, готов да ги забие в гърлото на първия, който му се изпречи. Зигфрид не се поколеба. Изстрел, два, три. Павианът се метна отгоре му с трите куршума в тялото. Сграбчи го в мощната си хватка. Двамата се отърколиха на пода. Манзилала грабна пушката си. Но не се реши да натисне спусъка. Можеше да засегне неволно човека. Стоеше и чакаше. Но Зигфрид успя да тикне цевта в устата на маймуната. Изстрелът прокънтя глухо. Мандрилът се метна назад по гръб и повече не мръдна. Друга маймуна се изправи на вратата. Манзилала я простреля още на прага. До него застана немецът и двамата откриха честа стрелба срещу нападателите. Битката свърши скоро. Без водач, оставили на поле сражението половината си другари, свирепите маймуни побягнаха списък към гората. Взеха да се оправят и ватусите. Ранените наложиха на раните си лековити листа. За щастие никой не бе пострадал тежко. Пилотът и немецът се върнаха в кабината. Зигфрид, още задъхан от борбата, но не забравил целта си, изведнъж насочи пистолета към Манзилала. Горе ръцете! Манзилала го изгледа слисан, не очаквал този изход на разговора им. С какво право? Прошепна той. Горе ръцете! Хвърли пушката! Така! Сядай на мястото си! Пали мотора! С ръце върху лоста за управление, пилотът се обърна възмутен. Какво искате от мен? Щом не щеш с добро, с сила. На сила ще те направя богат. После ще ме благославяш. Но сега да не си посмял да опиташ някаква подлост. Ще те нанижа с куршуми. И за потвърждение го бутна с цевта в гърба. Пали. Към блатото. Усетил твърдостта на студеното дуло в гърба си, Манзилала се подчини. Запали мотора. Четириделната носеща перка се раздвижи като крилото на вятърна мелница, завъртя се по-бързо, още по-бързо, зарева. Корпусът се разтърси, после неусетно се отлепи от земята, увисна във въздуха. Пилотът погледна надолу. Ватусите бягаха в ужас кой където види. Трима-четирима се бяха проснали по очи в тревата. Аз се плаша от джунглата, помисли Манзилала. Те от машината. Всеки се бои от нещо. Всеки от той, което не познава.
И тая мисъл при гледката на оплашените гиганти някак го освежи, вдъхна му вяра в себе си, в своите сили, изличи тягостното чувство от преживените страхове. Той беше пак в своята среда, която познаваше, в която беше силен. Вече и опреният пистолет под плешката не изглеждаше тъй опасен. Хеликоптерът се надигна в зеления кладенец на джунглата, измъкна се над високата листна стена, която ограждаше малката полянка, и без да спре, продължи да се носи все по-нависоко. Нагоре! Още по-нагоре! Грубата къдравост на бухналите корони се заглади, превърна се в нежно кадифе, огряно от сиянията на залеза. Слънцето се скри зад хоризонта, угасна в зеления океан от листа. Опиянен от радост, че се отскубва от жестокия плен на гората, че е пак свободен, далеч от нейните ужаси, Манзилала неочаквано насочи машината си на запад, към летището. Зигфрид разбра намерението му. Натисна пистолета в гърба му. Изкрещя до ухото му. Назад. Към езерото. Иначе ще те напълня с улово. Черният пилот обърна глава. В очите му немецът прочете такава дива решителност и дързост, каквито не бе подозирал. Ако ме убиете, машината ще падне и вие ще загинете заедно с мен. А наум си помисли, дано не е чувал, че хеликоптер не пада като самолет, че перката му продължава да се върти и да го спуска като парашут, както яворова крилатка. Зигфрид Ерлих преценяваше трескаво. Новото положение се оказа неизгодно за него. Един неудачен ход в играта. Трябваше да измисли друг. Само че по-бързо. Машината се носеше над зеления океан, отвличаше го по-далеч от вонещата вода, от огнената пещера, от богатствата и от родния Майнц. Измисли. Мосьо Манзилала, почна той отново, но сега кротко, върнал се към предишния любезен, възпитан тон. Да се разберем като културни хора. Да помогнем на другите културни хора. Добре, не искате. Всъщност това си е ваша работа. Жалко. И все пак. Защо ме отвличате? Та това е престъпление. Аз мога да бъда полезен на Наумов, на дъщеря му. Трябва да се върна при тях, длъжен съм. Сега за тях всеки човек е ценен. Върнете ме назад. Свалете ме до езерото. И тогава, щом сте решили, идете си. Манзилала мълчеше, без да се отклони от курса. Или може би омразата. Мразите белите, затова ги изоставяте на произвола на съдбата. Но аз не мога. Разберете ме. Не мога. Аз съм бял. Моята етика ме задължава да се върна, за да помогна на хората от моята раса. Заради това опитах да ви заплаша с револвера. За друго не бих дръзнал. Не мога да оставя своите подобни в беда. Повтарям, това ми налага простата етика на цивилизования човек. Манзилала се поколеба пред този поток от красноречие. Погледна дали има достатъчно бензин. И реши. Добре, ще ви върна. Заради Мосьо Наумов и дъщеря му. Зигфрид се усмихна, глупак. Пилотът обърна машината назад, по посока на светлеещия в далечината като бледен лунен диск снежен връх на Ровензори. Затова може би го наричат така, лунната планина. След малко и истинската луна изплува в мастилото на нощта, ниско над кръгозора, като златна лодка, и просна върху къдравата гора недействителния си булнав светлик. Целият свят засия в призрачна синева. Ето джунглата се разкъса и в безредните и пробойни лъс на смолистата повърхност на езерото, по която рукна сребристият поток на лунното отражение, заигра в милиарди студени искри. Зигфрид избра нарочно по-отдалечено място за кацане, за да не чуят спътниците му. Посочи го с пръст. И Манзилала спусна отвесно машината си върху една камениста площадка. Разбудени от връхлетялото ревящо чудовище, задрямалите птици се разлетяха наоколо, разлюляха успокоената вода. Лунната пътека се разигра, сякаш някой раздуха с огромен мях загасналото огнище. Хеликоптерът опря леко на земята. Зигфрид Ерлих се изправи. Благодаря ви, Мосьо Манзилала. Каза той. Съжалявам, че ви напускате. Сигурен съм, че и вие ще съжалявате. Впрочем, това е ваша работа. Остава само да ви пожелая приятен път. Той протегна добродушно ръка. Подозиращ опасността, щом моторът спря, Манзилала хвана пистолета си. За по-сигурно. Но при вида на протегнатата дружеска ръка, измамен от сърдечния тон, той премести оръжието си в лявата ръка. В този миг Зигфрид замахна. Ръбът на дланта му удари пилота в грокляна. Манзилала изхърка и се строполи на пода безчувствен. Немецът се хвърли отгоре му, овърза с каиши ръцете и краката му, прибра оръжията, които намери, и изскочи навън.
Джунглата го посрещна с глъчката на разбудените си обитатели. Маймуни, папагали, пеликани, корморани, жаби, всяко живо същество изявяваше правото си на живот, всяко на своя език. Зигфрид погледна недоволно простряното тяло. Защо все така? Защо винаги животът го принуждаваше да употребява сила? Защо никога не му се удаде да постигне целта си с добро? И това глупаво черно момче? Съжалява го, а трябва да го бие, трябва после, когато стане излишен, да го унищожи. Ако знаеха колко мрази да убива. Как му се искаше да се прибере в родния град, да стане мирен гражданин, да седне отново пред органа и да се понесе върху крилата на музиката си, надалеч, по-далеч от всичко, което е бил, по-далеч от войната, от джунглата, от нейната сурова настървеност. Толкова мразеше, а все го принуждаваха да убива, както лъвът, пантерата, змията. Сега Манзилала щеше да стои вързани да чака, докато Анри и Жозеф, тия дебнещи хитреци, извадят златото, докато таинствената болест ги обезвреди. Зигфрид все се надяваше, че те са побързали да се възползват от отсъствието му, за да разучат околностите, че са открили огнената пещера и златото. Сега оставаше да дойде той, последният, по-умният, за да го прибере. Болестта поразява бързо. Ако ли пък се забави, той ще й помогне. Борбата с болни противници няма да бъде особено тежка. Зигфрид Ерлих не беше играч на дребно, не рискуваше главата си на дребно. Той хлопна вратичката на вертолета и натоварен с прибраното оръжие, нагази в джунглата. 13. Ясно, това бяха следи на човек, малка стъпка на бос бял човек, а не гигантската дире на ватус. И следите водеха към езерото, навлизаха направо по тясната пътечка между гигантските рафии и полюшващата се стена на папируса. Рудах игва нагази във водата, но изведнъж отскочи назад. Питон. Наумов го видя в последния момент. Питонът се бе увил около жертвата си, която потръпваше с тънките си крачета в последна конвулсия, задушена от мощните намотки на люспестото туловище. Когато антилопата се отпусна безжизнена, огромната змия се размота и изпълзя настрана, изгуби се в гъстака. Наумов погледна в недоумение. Защо не изяде плячката си? Ако не беше гладна, защо тогава я удуши? Или се оплаши от тяхното идване? Рудах Игва каза. Отива да провери. Ако има червени мравки, няма да я изяде. Когато се нахрани, питонът заспива. Тогава не може да бяга. И мравките го огризват. Тъй казва народът на Рудах Игва. Ситият питон е храна на мравките. Той ще иде, ще види. Ще се върне само ако няма мравки. По-добре гладен. Белият мъж навярно не познава нашите мравки. Могат да се справят с змия, антилопа, тъй човек, ако е болен или стар и не може да бяга. Когато те нахлуят в селището на Рудах Игва, здравите хора отнасят надалеч болните, за да ги спасят. Страшни мравки, жилят като оси. Късат месото зрънце по зрънце, както потокът подрива песъчлив бряг. Остават само костите. Рудах Игва нагази във водата. Опрял пръст в спусъка на пушката, Наумов го последва. Само да не ни усетят крокодилите. Пошепна той. Без да се обърне, гигантът отговори. Във вонещата вода няма крокодили, няма хипопотами, няма слонове. Само тип-тип. Водата стигна до колената им. Ватусът водеше умело. Разчиташе тъй леко релефа на езерното дъно по плаващите растения, като че ли държеше в ръка най-подробна карта. Пред краката им се размърдваха с сънливо крякане патици, гъски, чапли, пеликани, лебеди и бързаха да се свърят в най-гъстите обраствания на папируса и тръстиката. Накацалите по листата на водните лилии жаби се гмурваха шумно към дънната тиня. Облак розови папагалчета прелетяха над езерото, накацаха по дърветата на острова. Чудно беше как тънките клони можеха да удържат такова множество птици, които продължаваха да прелитат. Рудах Игва спря. Вслуша се напрегнато. Някой гази из водата. Човек. Тогава Наумов съзря сред езерото един полугол бял мъж с дълга черна брада, която се вееше като грива около главата му. Тип-тип. Позна го Наумов. Подири му. Бързо. Рудах Игва неволно обърна гръб към езерото. Който види тип-тип, умира. Наумов го прекъсна разпалено. Глупости. Няма да умреш. Нито ти, нито аз. Не, не. Шепнеше упорито оплашеният гигант. Всеки умира. Това е магия. Страшна магия. Зъл дух. Естественикът не го изчака повече, а притича направо към лудия. Стой! Извика той решително на френски.
но, отклонил се от плиткия брод, хлътна в дълбоката вода. Едва успя да запази пушката си от измокрене, докато ватусът, на когото водата едва достигна до пояс, го извлече на плиткото. Още щом стъпи на здрава почва, Наумов заговори. Типотип е бял. Неговата магия не действува на бели хора. Няма сила и срещу черните, когато са с бял човек. Не се бой. Води ме. Лудият бе взел преднина. Без да се обръща, той газеше направо през плитчината, сякаш истински дух се плъзгаше по водата. Вървеше, без да поглежда настрана, с приведени рамене, сякаш не чул вика на преследвача си. Стой! Повтори заповедта си Наумов на английски. Полуголият човек забърза, без да се обърне. Стигна островния бряг и затича нагоре по стръмния му склон. Тогава Наумов гръмна във въздуха. Не мърдай! Провикна се той решително, но като видя, че беглецът не спира, отправи втория куршум в него. Лудият извика, но продължи да бяга със същата лекота. Руда Хигва, както стоеше гърбом към острова, запита. Убили го бащата на малката бяла жена. Естественикът измърмори недоволно. Изглежда не можах да улуча. И вдигна трети път цевта. Но беглецът изчезна зад храстите. Гигантът поклати глава. Руда Хигва каза, типотип е неуязвим. Ето, тръбата, що мята мълни, не можа да му стори нищо. Естественикът възрази нервно. Руда Хигва каза и друго, който погледне типотип, умира. А бащата на малката бяла жена е още жив. Гигантът го погледна с жал. Не се знае до кога ще бъде жив. Наумов го пресече. От поглед не се умира, вожде. Няма и аз да умра от поглед. Но да вървим. Да го настигнем. По-скоро. Ватусът тръгна подире му покорно. Да вървим. Руда Хигва няма свой живот. Каквото каже белият човек. Скоро достигнаха брега. Нещастните птици така че още цвърчаха тъжно, накацали по листата на маслената палма над останките на срутеното си гнездо. По разкривените клони на крайбрежните дървета се бяха строили орляк корморани, а в плитчините дремеха пеликани смушнати под крилата клюнове. Луната обливаше скалистия склон с безшумни вълни от сребриста дрезгавина. Беше нощ и все пак не като нощ. Странен полумрак, в който Наумов не успя да разчете циферблата на часовника си, а в същото време различаваше най-отчетливо върха на острова и далечните палми. Прозрачна, ярка мрачина. Двамата достигнаха мястото, където беше застанал лудият, когато Наумов стреля по него. Върху бялата кварцова скала лъснаха няколко тъмни капки. Естественикът се наведе, пипна с пръст. Кръв. Рече той. Е, какво? Духовете имат ли кръв? Възможно ли е да бъдат ранявани? Руда Хигва се наведе. Разгледа съсредоточено кървавите следи. После се изправи. Това не е типотип. А човек? Духовете са неуязвими. Нямат кръв. Внезапно отсреща, иззад високия термитник, подобен на много връх сталагмит, изскочи някакво особено животно с дълги уши като гигантски заек. Озърна се и само след няколко мига изчезна от поглед, сякаш потъна в земята. Ясно? Тръбозъб, плашливият жалък мравояд, наистина беше потънал под земята. Сега вече никой не би могъл да стигне това удивително създание. Голям, по-едър от куче, а се рови като картица. Ровенето, това е единствената му сила, единствената защита сред гъмжилото кръвожадни врагове. Подкопал с острите си ногти якия термитник, напъхал в разкритата галерия дългия си език, той навярно се бе гощавал богато с разтревоженото му население, когато бе чул стъпките на хората и бе прекъснал пиршеството си. Наумов не го погледна повече, а притича по скалите, следван от черния гигант, който сега, когато бе разбрал, че насреща си има обикновен човек от плът и кръв, а не свръхестествено същество, си бе възвърнал обичайната царствена самоувереност. Няма да избяга, каза той тичешком. Няма да се скрие. Кръвта го издава. Откъм храстите, тъкмо зад гърба им, прокънтя познатия им грозен рев. Наумов се обърна мигновено, насочи пушката нататък. Ревът замлъкна мигновено. Когато двамата дотичаха до там, не намериха никого. Само няколко кървави капки. Същият рев, само че отслабен от разстоянието, долетя от срещния бряг. Обади се трети, още по-отдалеч на Умов и Руда Хигва се спряха. Сега на къде? Ревът проехтя от съвсем друго място. И заглъхна, щом като естественикът изпразни в тая посока пушката си. Разигравани. Досети се ватусът.
По-добре да чакаме тук. Изчакаха 10-20 минути. Нищо. Тишина. Дали се бе измъкнал? Рудах игва тръгна по ясната дира. Ето тук, ето пак, редките кървави капки го отведоха нагоре, край брега. Нямаше грешка. Кръв, и то прясна кръв. Бедлецът беше минал наскоро от тук. Изведнъж, щом се измъкнаха от рядката акациева горичка, те се заковаха на място. Крепост? Цял град? Какво ли им тъкмяха с мълчаните настръхнали стени? Какви ли нови опасности? Населен ли беше тоя град? И какви бяха жителите му? Забуха бухал. Над главите им прилетя сова, грабна нещо от земята, мишка или агама, и се въззе нагоре. Нещастната жертва цвърчеше в ноктите й, докато накрай писъците й заглъхнаха в мрака. Проточил след себе си двете флагчета на крилата си, семярна вимпелов козодой, изкрещя грозно и изчезна. Роя кедри прилепи зашариха на безшумни зигзаги във въздуха, подгонили нощните насекоми. Тук там заблещукаха светулки. Кървавите дири водеха направо. Рудах игва надигна копието, прикри тяло с щита. Наумов опря пръст в спусъка. Не заедно. Предложи Ватусът. Рудах игва ще мине напред. Бащата на малката бяла жена ще пази гърба му. Но по-назад. Да не попаднат и двамата в клопка. Внезапно нещо изсвистя и удари гиганта в челото. Той се спря зашеметен, ръката му отпусна оръжието си, което издрънча върху плочестата настилка. Камък ли беше това? Кой го метна? Наумов се наведе. Видя, че камъкът се раздвижи, запълзя. Значи бръмбър? Бръмбър Голият? Колкото и юмрук? И тежък като и юмрук. Върху челото на Рудах игва се надигна остра подотина. Но това сега изглеждаше дреболия. Двамата продължиха напред. По край краката им се разпълзяваха оплашени гущери агами и гекони, покатерваха се на високите стени и оттам се чуваше неспокойното им цъкане. Понякога прекосяваше пътя им бърза змия, за да се намъкне из фугите на стените. Още една тайна в тайнствено Конго. Помисли си. Наумов, чий ли е този град? Кой ли го е създал? С каква цел е построен сред непристъпните блата? Но нарастващата тревога скоро издуха от съзнанието му тези мисли. Къде е Люба? Тя не може да бъде другаде, само тук. Само тук? Е, добре. Да речем, че успее да преодолее дебнещите от вред заплахи, как ще я намери? Здрава или осъкатена, или мъртва? Или въобще нищо няма да намери? Ще я загуби. Изчезнала, както са изчезвали сред безчувствената, всеразрушителна джунгла толкова хора, племена, цели цивилизации. Изчезвали, погълнати от алчните и зелени смукала. Така един зад друг, промъквайки се през руините, естественикът и Ватусът достигнаха кладенеца под коничната кула. Кървавите капки свършваха тук, до спуснатата в дълбочината стълба от лиани. Двамата се надвесиха над зиналата дупка. Що да сторят? Може да е капан, подметна Наумов. Но нямаме избор. Длъжни сме да проверим. А може би раненият бърза да се скрие от нас. Кървавите капки зачестяват. Гигантът реши. Рудах игва ще провери. Нека белият мъж пази отгоре. И заслиза по огъващите се стъпала. Достигна дъното. Стъпи на плочите, взря се в полумрака на разсеяните лунни лъчи. Видя пукнатината в скалата. Опита да проникне вътре. Но удари челото си в някаква неравност и се отдръпна назад. Тъмно. Извика Рудах игва. Нищо не се вижда. Тогава естественикът извади джобното си фенерче. Натисна копчето, спусна се долу и насочи потока светлина в черния проход, в който се губеха кървавите дири. А защо някои капки бяха размазани от настъпване, сякаш бедлецът се бе спирал, бе се въртял на място, преди да тръгне отново. Пълчищата агами, гекони, стоноги и скорпиони се разпълзяха оплашени. Един гущер геко се откачи от стената и тупна на пода. После, без да се обърне, търти нагоре да се спасява. Рудах игва забеляза, че следите свършиха. Даже неопитният следотърсач на ума видя това. Двамата се сетиха едновременно. Разбраха хитрината. Бедлецът бе стигнал до тук и се бе върнал по следата си само за да ги довлече в тоя капан. Назад. Извика той. По-скоро. Двамата забързаха обратно, но закъсняха. Видяха само как огромна каменна плоча захлупи отвора на кладенеца. Рудах игва се покатери по лиянената стълба, натисна срамо, подпря с гръб, напъна се. Напразно. Плочата беше тежка, прекалено тежка дори за неговата сила. Отгоре долетя тържествуващ глас. Не се опитвайте.
Няма смисъл. Плочата е солидна. Надгробна плоча. Наумов се обърна с Лисен. Кой сте вие? Запита той. И защо ни вкарахте в този капан? Гласът отговори. А вие защо ме ранихте? Защото отвлякохте дъщеря ми. Малко ли е това? Кажете къде е тя сега? Какво искате от нас? Вече нищо не искам, изкиска се гласът. Защото си свърших задачата. Вие ще умрете тук живи погребани. А Ирен? Сега с нея закусва Церберът. Отсреща, на брега. Наумов се провикна тревожно. Махнете плочата. Ще ви обясня. След кратко мълчание лудият продължи. Ирен също беше тук. Преди да избяга. Отвори ми голяма работа. Но я хванах. Вие няма да избягате. Добре съм ви захлупил. Ще умрете. Всеки, който посегне на златото ми, ще умре. Подяволите златото ви. Прекъсна го Наумов. Искам си дъщерята. Но гласът, сякаш не чул, добави. Никой не може да се бори с мен. Никой. Убедихте ли се и вие? Аз съм дух, непобедим дух. Златото ще бъде мое. Остават още трима. И тях ще победя. Аз съм по-силен от хората и от зверовете. Аз съм демон. Самотният всемогъщ демон. Не беше трудно за Наумов да разбере, че има работа с Луд. Значи в неговите ръце сега се намираше Люба. Къде ли я бе скрил, каква ли участ и беше отредил? И какъв беше този Цербер? Ами ако е? Ако е чудовището? Отворете. Извика той. Искам да говоря с вас. Да ви обясня. Нямам време. Отвърна високомерно лудият. Отивам да видя своята Андромеда. Андромеда без Персей. После се сети нещо. Чакайте. Ще ви донеса една играчка. Против скуката. И не се опитвайте да махнете плочата. Аз едва я наместих с лост. Няма да я помръдне и тоя черен Херкулес. След минута се чу шляпането на босите му крака. През една пукнатина върху отворена кладенеца се източи някакво дълго тяло, което плесна като гумен маркуч на дъното. Ная! Извика Наумов и се спусна да смачка с крак главата й, докато лежеше все още зашеметена от падането. Но ужасната змия се опомни бързо, надигна се, изду заплашително шия. Против скуката. Повтори лудият. Любимката на Клеопатра. Аз отивам при Андромеда. После останалите. Всички. По реда си. Наумов се отдръпна, а кобрата запълзя след него, все още вяло, все още замаяна от падането. Светлината на фенерчето не я плашеше. Напротив, като че ли я привличаше. Той дигна пушката, ала не посмя да стреля. Сигурен беше, че няма да умери. А да я дразни повече не искаше. И отстъпи към тъмния проход. Назад, назад. Крачка, две. Змията нагъна подирем от двуметровото си тяло, запълзя звирната глава. Не напразно фараоните са я избрали за своя емблема, помисли си Наумов, като гледаше царствената й поза, символ на мощ и непобедимост. Не напразно са носили на челата си като диадема нейното изображение, Уреа. Това е тя, Клеопатрината змия, на която преданието приписва смъртта на величествената отравителка, нарекла себе си младата Езида. И ето сега друга тръпнеща глава с същия израз на злоба в очите, с същата смъртоносна острота на зъбите като тия, които бяха сложили края на един неповторим живот и помрачили триумфа над щеславния Август, посягаше към неговото тяло. Едно клъвване и толкова. Край. Край на неговия свят, на научните му занимания. И никаква надежда да намери дъщеря си, никаква надежда да я спаси. Още крачка, две. Тогава в бледнеещия сноп на фенерчето той съгледа Ватуса, който надигна леко мускулеста ръка и замахна. Копието прониза раздутата шия. Кобрата опита да се хвърли напред, помъкнала тежкото острие, ала не успя да се надигне повторно. Само за извивана стървено в дива конвулсия цялото си тяло като размахан гумен бич. Рудахигва натисна по-силно оръжието си. Опасната глава отскочи, отделена от тялото. Естественикът приближи, облян в пот, загледа последните тръпки на стоманеното тяло. Аватусът подаде дръжката на копието си към отрязаната глава. И ето стана това, което Наумов беше чел някъде, свирепата уста захапа дървената дръжка, дори така, лишена от тялото си, все едно мъртва, но все така свирепа, все така изпълнена с злоба и отрова. Рудахигва тръсна копието, за да го освободи от този зловещ накит, но и след това откъснатата глава продължи да се взира в тях с изцъклените си зеници и да хапе в безсилна ярост празния въздух. Назад не може.
рече Ватусът. Плочата е тежка. Наумов се обърна в тесния проход. Тогава от тук. Все ще има изход. Гигантът тръгна напред, привел широките си плещи под надвисналия свод на тунела и протегнал напред копието, готов да срещне всяка опасност. Мирише лошо. Каза той, като полуобърна глава. Наумов също подушваше вонята, щолъхаше отдолу, но все не намираше някакво обяснение. Навярно от сулфатарите. Какво друго? Местността е вулканична, осеяна с газови извори. Руда Хигва се обърна. Страшно подозрение прониза съзнанието му. Белият мъж да почака. Руда Хигва ще провери сам. Наумов, свикнал вече да му се доверява напълно, приседна на пода уморен, а Ватусът продължи още десетина крачки и изведнъж се закова на място. Очите му се разшириха от ужас. Мускулите му се вцепениха. Отсреща, зад завоя, се открояваше отворът на тунела, който свършваше в просторна зала, огрява с странен блясък, сякаш някой бе свалил от небето пълната луна, която грееше с студената си жар. Или не, не беше луната. Нейната светлина е равна, непрекъсваща, както струй ленив поток. А тази беше друга, неспокойна, мигаща. Ту припламваше, ту замираше, сякаш невидима уста раздухваше безплътно, несгряващо огнище. Чудна светлина, родена в зло, родена за зло. Вихрен танц на жестоки духове. Те пърхаха с пламнали крила, дебнеха, чакаха. Руда Хигва позна. Огнената пещера. И духът на Типотип. И свирепите духове на неговата орда. Глутница зли духове. Незаситени, жадни за кръв. Той се върна, изтика другаря си назад в кладенеца. Отсечената змийска глава ги посрещна с огъня на омразата в стъклените си очи и схапеща уста. Не там. Заговори задъхан Ватусът. Там е смъртта. Наумов възрази. Смъртта е и тук. Смърт от глад. Аз нямам право да стоя, да чакам, когато. Нямам право. Даже пред смъртта. Има смърт и смърт. Отсече Руда Хигва. Там е проклятието. Проклятието? Естественикът опита да го отстрани от пътя си. Но не можа. Та той беше играчка, като дете в силните лапи на гиганта. Остани. Рече Ватусът. И слушай, Руда Хигва. После каквото решиш, сега само слушай. И като видя как уморен от борбата, естественикът се подпря на стената, заговори. Типотип живее. Не тялото му, а неговата злоба. Толкова голяма злоба не умира. Живее, за да прави зло. Проклетият му дух броди наоколо. Дебне, пази богатството си. Типотип има кръв, рече Наумов. А духовете, и добрите, и лошите, са безкръвни. Тогава? Ватусът се замисли, но скоро вдигна глава. Не само той. Не само Типотип. Има и друго, проклятието. Този жълт камък, този дяволски камък, който докарва всичките ни нещастия. Заради него Типотип отвлякал мъжете и жените от родната им страна, от свещеното Киво. Заради него измрели много достойни мъже в пустинята. Заради него още повече загинали в пещерата, когато къртели жълтия камък. Заради него. Проклетият жълт камък. Стотици загивали, умирали с проклятие. Проклинали жълтия идол на белите, посилен от другите им фетиши, и от полумесеца, и от кръста. С мъка и кръв се напоили жълтите камъни, с много кървава мъка. И страшна, неотменима смърт. Загорели, засветили, нажежени от студения огън на омразата. Той се наведе треперещ. Разбира ли бащата на малката бяла жена за какво говори Руда Хигва? За огнената пещера? За жълтия камък, заради който се мъкнат върволиците на белите, жадни за грабеж и убийства? Две сили го пазят, две непобедими сили, Типотип и проклятието на злочестите роби. Проклятието на кръвта им, което пламти в пещерата, което се е просмукало във всяка буца. Дори да успее някой да премине невредим между копията на моето племе, дори да се спаси от гнева на Типотип в езерото, пролятата кръв няма да му прости. Проклятието ще го настигне невидимо насред път и ще го срази. Ще погуби всеки, който е влязъл поне веднъж в огнената пещера, всеки, който се е докосвал до жълтия камък. Наумов се замисли. Чудна легенда, зловеща. Измислена ли е от начало до край или само да украсена? А в основата е истина. Отклик, спомен от действително събитие. Всяка легенда крие зрънца истина. Ватусът добави. Руда Хигва е гледал със своите очи. Видял е как се гърчат, как умират белите, след като са влизали в огнената пещера. Руда Хигва не ги е убивал.
Нарочно е чакал, за да разбере, да се убеди сам вярна ли е легендата. И се е уверил. Видял е един, двама, пет души. С жълтия камък в ръце. Едва се мъкнат. Хвърлят торбите си, храната си, гърмящите си тръби, но не пускат жълтия камък. Стискат го. Мъкнат със себе си проклятието и умират. В страшни гърчове, в болки. Но и след смъртта продължават да стискат камъка, който ги е убил. Гигантът погледна Наумов в очите. Ето за това Руда Хигва не позволява на белия мъж да отиде нататък. Там е огнената пещера, бърлогата на Типотип, просмукана с проклятието. Там е смъртта, от която не може да избяга никой. Наумов реши бързо. Нищо. Каквато опасност и да се крие вътре, той трябва да се измъкне от тук, за да намери дъщеря си, за да я спаси. Въпреки тайнствената заплаха, въпреки всичко. Скочи и притича наведен през тесния проход. Отмина кървавата дира, докъдето бе стигнал лудият, и внезапно се гледа светещия отвор към пещерата. Тунелът се стесни. Наумов се приведе още повече. Запълзя. Но спря. Пред него лежеше голям руден къс, 50-60 кг тежък, който изкреше под светлия сноп на фенерчето с кървав блясък. Злато? Къс самородно злато? Значи истина? Тогава ватосът го настигна. Видя златото в краката му. Дълбока въздишка се изтръгна от гърдите му. Бащата на малката бяла жена беше видял това, което не биваше да види. Затова трябваше да заплати с живота си. Тъй каза изворът на мъдростта. Никой бял, който е видял жълтия камък, не може да напусне страната на ватусите, защото ще доведе нови орди бели дяволи. И те ще изгорят колибите на ватусите, ще избият старците и децата, а младите, силните ще докарат в пещерата, за да вадят жълт камък. И да гинат. Лива в съзнанието на гигантския му другар, Наумов продължи да пълзи напред. Внезапно някакво скорошно срутване запречи пътя му. Останал беше само един малък отвор, през който продължаваше да трепти тайнственото фосфорно сияние, но през който човек не можеше да се провре. Наумов издърпа един откъртен при срутването каменен къс и го подаде на ватуса да го изхвърли назад. После се залови да изрови друг камък. Щеше да рови час, два, пет часа, 10 часа, докато разчисти тунела. Там, долу, беше смъртта. Сатанинска заплаха. Но нямаше друг път. Пътят за спасението на Люба минаваше от тук, през огнената пещера. За да я спаси, той трябваше да поеме риска, да поеме върху си зловещото проклятие. 14. Анаричу стрелбата на острова и се обърна към мулата. Какво ли става там? Жозеф Симон отвърна недоволно. Види се, старият и дългият негър са ни преварили. Анари се замисли. Чувството му подсказваше, че поне сега Наумов не търсеше златото, че наистина беше изпаднал в беда. Като другар, право погледнато, Анари беше длъжен да му се притече на помощ. Но какъв другар всъщност му беше Наумов? Дори да не се числеше към шайката на Зигфрид Ерлих, какво впрочем диреше тук, сред блатата? Сега заради дъщеря си, ясно. А защо бяха дошли тук с тая тайнствена дъщеря? Кой я беше отвлякал и защо? В духове Анари не вярваше, а този, който тогава беше посетил лагера им, не беше Шипекве. Шипекве не минава, без да остави видими следи, без да смачка целия лагер. Дирите принадлежаха безспорно на човек. Кой беше този човек, защо живееше тук, сам ли живееше? Всичко изглеждаше тъй мистериозно, необяснимо. Ами ако дъщерята сама е избягала? Беше задушно, нетърпимо задушно. Вечерникът не носеше никаква прохлада, а изпълваше въздуха с мирис на горена сяра. И тихо, подтискащо тихо. Сякаш целият свят беше затаил дъх. Чуваше се само шепотът на палмовите листа. Някаква птичка изчурлика в полусън, уплаши се от собствения си глас и млъкна. Като отговор се чу крясък на сова, излетяла безшумно над главите им. И изведнъж, детски писък. Двамата наостриха слух. Писъкът се повтори, по-близо, по-отчетливо. Между клоните се мярна черно тяло като котка. Ясно? Лемур? Затова африканците го наричат горско детенце, заради тоя писък като на изоставено дете. Като звезден облак прелетяха рой светулки, завъртяха се в безреден танц, замаяха погледа като оплетена огнена прежда. После отново запя прекъсналият, кой знае защо, жабешки хор. Запя в своето досадно и в същото време успокояващо многогласие. Сякаш невидим диригент размаха палката си. Позната до най-малките подробности, зазвуча симфонията на африканската нощ.
позната и в същото време чужда, отчайващо чужда. Имаше нещо много общо и в същото време съвсем различно от нощите край другите африкански езера. Липсваше грухтенето на изпълзелите върху тинестите брегове крокодили, не се чуваше ревът на къпещите се хипопотами, нито писъкът на облаците москити. И необяснимото отсъствие на тези обичайни звуци будеше тревога, изпълваше сърцето с необясним смут, безпокойство. Чудна нощ, позната, и в същото време тъй чужда, тъй заплашителна. Анари съзря огнената пещера. Отсреща в отвесната скала на каменистия остров засия блед зеленикав пламък, разгоря се, заблестя. По езерната повърхност се плъзна светлото му отражение като втора лунна пътека. Виж, пещерата, рече той, задъхан от вълнение. Мулатът не отговори, вперил хищен поглед нататък. Анари го бутна с ръка. Да вървим, а? Жозеф се сепна от алчния си унес. Как? През водата ли? Ще видим откъде е минал Наумов. И подир него. Да газя из водата. Посред нощ. Как тогава? С сал, отвърна мулатът. Добре. По-скоро сал. А Зигфрид? Кой знае кога ще дойде? Няма да го чакаме една година. Кой знае кога ще дойде, повтори Наум Жозеф. А ако не дойде, още по-добре. Понякога из гората се срещат пантери. Могат да му облегчат работата. Да го отърват от най-опасния съдружник. До сега всичко се нареждаше хубаво. Наумов, на острова. Пилотът, избягал. Зигфрид, подире му из блатата. И само този очилат укротител на лъвове. Може да е страшен за лъвовете, но за Жозеф Симон не е. Може да се справя добре с животните, ала не познава хората, не се сеща какво му кроят. Но и Жозеф, уви, не знаеше какво му кроеше в същото време в ума си очилатият укротител на лъвове, каква буря от омраза кипеше под високото му чело. Анари стискаше зъби и мълчеше. Мислеше. Ето огнената пещера. Още една крачка и ще докосне златото. Наближи решителният час. Дойде редът на отмъщението. Подлите убийци щяха да получат възмездието си. Щеше да смаже главите им като змии. Още там, вътре, в пещерата. Отмъщение и назидание. Щяха да почувствуват кой е той. Щяха да разберат, че един льоблан не прощава. Той щеше да бъде и съдия, и палач. Око за око, зъб за зъб. Бяха убили, щеше да убие тях. Бяха убили хладнокръвно, обмислено, щеше и той да ги убие тъй хладнокръвно и обмислено, както убиваше в звероловната ферма най-злите зверовекали, които не ставаха нито за дресиране, нито за зоопарковете. Анари разглеждаше съседа си, изучаваше сплескания му профил, издадената напред челюст, хищно отворените очи. Гледаше все по-решителен, все по-сигурен. Те бяха кали, и този на контен дори сред блатата мулат, и оня широкоплещест немец, който говори само за цивилизация. Двама непоправими кали, които трябва да бъдат премахнати веднага, за да се отърве от тях светът. И после златото ще бъде само негово. Защото му принадлежи по право. Защото баща му го е платил с живота си. Ще стане богат. Много богат. А защо пък да не стане? С какво е по-долу от другите, от тия, които са идвали при него в фермата да дират силни преживявания, да поразпъдят скуката на сивото си живуркане? С какво той заслужаваше по-малко златото от дозините богати безделници? Защо те да имат? Да не би той да е по-глупав или по-слаб, или по-страхлив? Във всичко ги превъзхожда. Едно му е липсвало – злато. И ще го има. А тези – естественикът, пилотът негър, дъщерята – дали наистина е естественик? И какво дират тук, с хеликоптер? Анари опита да поотпусне свитите мускули на лицето си, да продължи още малко през струвката си. Откъде ви попадна този Наумов? Запита направо той. Мулатът отговори разсеяно, без да откъсне поглед от светещото петно върху острова. Срещнахме ги тук. Връщаха се, изгонени от ватусите. Тогава ги видяхме за пръв път. А какво диреха? Жозеф дигна рамена. Снимки, казват, правили на животни, на цветя. Има ги всякакви. Анари не разпита повече. Не го засягаха. Щом не са участвували в убийството на баща му. Той ще разчисти сметките си с убийците и ще вземе златото си. А те, Наумов, пилотът и дъщерята, ако е жива, да се оправят, както си знаят. Нищо освен отмъщението и златото не го интересуваше. Толкова злато, колкото можеше да отнесе. Двамата се отдалечиха от брега, навлязоха в гората.
Тук, в този край, сред железните дървета, чиято дървесина е по-тежка от водата, беше трудно да се направи сал. Но те познаваха добре джунглата. Острите им погледи скоро откриха две повелени стъбла на парасолия, най-лекото африканско дърво, спроядено от червеи и гъби дървесина. Двамата надигнаха едното стъбло. Личеше, че ще плава над водата. Отнесоха го на брега. Изхлузило се от съседния клон, нещо тупна на земята. Хората пуснаха дървото и измъкнаха пистолетите. Животното, дълго метър и половина, бързаше да се зарови в шумата. Люспите му блеснаха на лунната светлина като варан. Не крокодил. Защото крокодилите не пълзят по дърветата. Люспенг. Подметна нехайно Анари, познал в него безобидния гущероподобен мравояд. Някои го наричат панголин. Жозеф рече. Негрите говорят, люспеникът не ядял нищо, а се хранил с въздух. Пил въздух. Ако го види жена, ще роди гърбаво дете, с люспи. Глупости. Отсече Анари. Яде мравки. Аз съм го виждал. Разрови с ногти мравуняка и ближе ли, ближе с език. Колкото за гърбавите деца, чували сме и по-големи дивотии. Двамата оставиха оплашеното животно, свито на топка сред шумата, и отнесоха на брега втория дънер. Отсреща, върху черния контур на скалистия остров, продължаваше да сия огнената пещера като входа към ада, огрянат от блясъците на вечния му огън. Те пърхаха, припламваха, затихваха като прелитащи призраци. Анари не помнеше да е изпитвал подобен трепет пред никаква опасност, както сега, когато наблюдаваше тази таинствена, необяснима светлина. Духове, адски пламъци, нелепица. Той не вярваше в никакви свръхестествени сили. И все пак какво естествено обяснение можеше да му даде? Не току-тъй народът бе създал легендата за огнената пещера. Каква ли незнайна опасност ги дебнеше там? Той отсече няколко ляни и заедно с мулата се залови да свърже в едно-двата дънера. Тогава чу рева на чудовището. Тръпка мина по тила му, спусна се по врата, полази по плещите. Такъв рев, с толкова ярост, въплатил свирепостта на вековете. Втори рев като ехо се обади от другия край на езерото. Рев, изпълнен с тържествуваща закана. После отново тишина. Двамата се спогледаха смутени. Шипекве. Реши Анари. Безспорно. Мулатът не отговори, прехапа устни. После каза. Горещо, а? Тогава стой тук. Сряза го белгиецът. Който не ще злато, да си стои на брега. Жозеф го изгледа насмешливо. Кой? Аз ли неща? Да ме оплаши някой си, когато става дума за злато? Но млъкна. Няколко разбъркани вълни прошумоляха през папируса и се плиснаха звучно върху тинята, напълниха отново с вода огромната патешка дира. Напомниха за непознатото чудовище, което беше минало от тук и което може би приближаваше, разлюляло вълните с огромното си туловище. Внезапно женски писък процепи тишината. Проехтя и замлъкна. Анари се обърна. Какво беше това? Не дочух добре, жена или пак лемур? Жозеф сви устни в недоумение. Зловещият рев на чудовището прозвуча отново. Който и да е, рече Жозеф, не ми е работа. Да се оправя сам? Доста ми са моите грижи. Анари се съгласи с него. Мен също така не засяга. Тогава женският писък се повтори, ясен, отчетлив. Помощ. Вече нямаше съмнение. Не беше лемур, не беше сова. Анари забрави какво каза в предната минута. Подчини се на порива, избухнал в гърдите му. Грабна пушката и се спусна по край брега, като заобикаляше прибрежната ивица на оплетената непроходима растителност. Някой се нуждаеше от помощ. Кой друг можеше да помогне? Най-сетне изподран от мудливите ляни, достигна една малка поляна до самото езеро. И се закова на място. Сърцето му заблъска в гърдите. Дъхът му пресекна. Вцепени се. Той бе срещал много зверове, най-различни. Та това беше неговата професия. Но това... От водата се надигаше бавно, с прекъслечно пъхтене някаква зловеща грамада, лъснала на лунните лъчи жива скала, като тристенна пирамида от тромава мощ, увенчана на върха с страхотна еднорога морда, в чието зинали челюсти се белееха два наниза зъби ми. Очите святкаха с червени огньове алчно и зло. Устата сумтеше задъхана. Чудовищните нозе се преместваха бавно по меката тиня с гигантски крачки, всяка крачка най-малко 4 метра, годна да прекрачи слон. Плоските стъпала шляпаха тежко, затъваха дълбоко, измъкваха се с мъка и отново плясваха на 4 метра напред. Все по-напред, все по-близо,
дебелата кенгуровска опашка, в която неусетно преминаваше тлъстото туловище, се влечеше подиремо из водата и подпираше изправеното тяло. Отпред на гърдите се махаха двете уродливи лапички с острите ногти куки. А на стотина метра пред тази пълзяща скала пищеше и се дърпаше млада жена, привързана към стар пречупен дънер. Пищеше, обезумяла от ужас, вперила очи в приближаващата озъбена челюст, не виждаща нищо друго, освен нея, хипнотизирана от бляскащите бели зъби. Млада девойка! И толкова хубава! И тъй безпомощна! Кой я е вързал така? И защо я е вързал? Анари надигна пушката. Но се поколеба. Къде да се мери? Крокодилът се улучва в окото, носорогът, зад плешката, хипопотамът, в непцето на зиналата уста, лъвът, отгоре, когато е приклекнал за скок, зад бронята на гривата му. А това страшилище? Къде е уязвимото му място? Къде е мозъкът му? И ще го засегне ли през ризницата на едрите лъскави плочи? А ако не го улучи и само го раздразни? Не се реши тъй отдалече. Предпочете да се приближи. Окото е най-близо до мозъка. Длъжен беше да го повали от първия изстрел. Нямаше право да рискува, нямаше право да пропусне. Притича 5-6 крачки. Но, улисан с врага, не погледна къде стъпва. Опомни се потънал до пояс в рядката тиня. А краката му още не можеха да намерят здрава опора, още потъваха. Припадането си бе изтървал и пушката и сега стоеше срещу фучащия колос напълно обезоръжен и безпомощен. Рой едри пиявици полепнаха по ръцете му, плъзнаха по лицето, намъкнаха се под дрехите, а той сякаш не ги усещаше, скован от ужас. Тялото му продължаваше да затъва, бавно наистина, сантиметър по сантиметър, но затъваше. Нещастникът опита да се прегъне на две, да се подпре с гърди и разперени ръце. Не успя. Над тинята лежеше пласт мътна вода, в който не можеше да се задържи. Опита да измъкне единия крак, другият хлътна по-бързо. Отказа се и от това. А водата продължаваше да се надига, над пояса, до гърдите, над гърдите. Край главата му премина подплашена водна змия. Хлъзна се по врата му с хладните си люспи и потъна. Проплова жаба, загледа го с големите си очи, грейнали като скъпоценни камъни. Вързаната девойка, без да го забележи и без да сваля поглед от настъпващото лениво чудовище, не спираше да се дърпа, опитваше напразно да измъкне китките си от яките възли. Беше престанала да вика, изгубила всяка надежда, проумяла най-сетне, че й остава едно, да се осланя само на себе си. А нейните сили бяха вече изчерпани. Дори ужасът помръкваше в очите й. Настъпваше най-страшното, по-страшно и от ужаса, примирението, коварната последна милост на живота към обречения. Анари продължаваше да се бори. Но защо ли? Защо само пилееше сили? Наоколо се плискаше блесналата вода под шляпащите патешки лапи, преливаше към устата му, пълнеше носа му звонещи пръски. За пръв път в живота той допусна, че може да загине. За пръв път. Никоя среща с хищник не можеше да се сравни с прегръдката на коварната тиня. Това може би беше краят. Фу! Тъй безславен, неромантичен, направо гнусен. Сред някакво вонещо блато. Край! Край на мечтите за богатство, край на мисълта за отмъщение. Убийците щяха да останат ненаказани, щяха да грабнат златото и да си отидат, за да изживеят живота си охолно и щастливо. А не беше свикнал да се предава така. Въпреки всичко. Отсреща, на десетина крачки, се извишаваше китка папируси, вирнали гъстите си веери високо в звездното небе. А стъблата им дебели колкото ръката му. Ех, ако би могъл да докопа едно такова стъбло, да се залови за него, да се надигне. Ако би могъл. Най-сетне кракът му опря в твърдо дъно. Потъването престана. Но водата вече достигаше до шията му. И цялото му тяло стоеше схванато, пленено от убийствената хватка на лепливата кал. Само ръцете оставаха свободни. Ала нямаха за какво да се заловят. Чудовището отново изрева. Изрева тържествуващо при гледката на двойната плячка, която го очакваше. Гласът му прокънтя като гръмотевица, блъсна Анари в ушите, оглуши го. Мощните челюсти зачаткаха в жестоко предчувствувана наслада. Скръцнаха като ръждясали резета стиснатите зъби. Откъм отсрещния бряг на езерото изрева друг звяр, изрева със същия глас, със същата свирепа ненаситност. Анари неволно погледна нататък. По водната повърхност се хлъзна някаква черна буца, наедря, приближи, превърна се във втора чудовищна глава, втора двойка огнени зеници, втора зъбата муцуна.
Само за няколко минути новото страшилище прекоси езерото, разперило като седефени крила две отдалечаващи се вълни. Приближи, като фучеше и пръхтеше шумно. Но когато краката му опряха в дъното и изнесоха многотонното тяло над повърхността, движенията му се забавиха, натежаха, спънати от огромната тежест. То се измъкна тромаво, доближи първия динозавър, който бе обърнал назад глава да го изчака, и изрева. После го захапа за късия врат. Нима щяха да се сбият? Нима, вчепкани в гигантската си схватка, щяха да забравят злочестите сковани от ужас жертви? Нима. Първото влечу го също раззина челюсти. Обърна се. Двете озъбени морди се сблъскаха с трясък, захапаха се, вчепкаха зъби в зъби. Малките уродливи предни лапи се оплетоха, закачиха куките си. Радостна надежда се прокрадна в сърцето на Анари. Кой ли щеше да победи? И как ли щеше да победи? Впрочем, това нямаше значение. Важното беше чудовищата да отвлекат към друго вниманието си, да ги забравят. Ето те тръшнаха глави, захапаните зъби изскърцаха зловещо. Как не се изрониха? Изведнъж Анари разбра. Та те не се биеха, не премерваха сили. Страшните динозаври се галеха като два прегърнати багера. С трясък, с рев, с титанична ласка. Тинята под плоските им лапища се разкашка, разплиска се в шумни кални гейзери. Исполинските опашки се размятаха върху тинята като търкулнати дънери. Краят на едната опашка спряна, половин метър от лицето му. Ако бе продължил още малко, щеше да му откъсне главата, щеше да я смаже. А може би нежността щеше да ги заслепи, по-сигурно да отклони вниманието им. Уви, след кратката прегрътка чудовищата отново се обърнаха към вързаната жертва. Дошлият по-рано мъжки гущер бе повикал за пиршеството другарката си, тъй както петелът предлага на кокошките си намерените зърна. Анари се сети. Влечугите не забелязват неподвижна плячка. Змията пропълзява безразлично край задрямалата жаба, гущерът не вижда вцепенение от страх бръмбър. Не само влечугите. Дори бозайници, носорози и слонове, често минават безучастно по край притаения човек, ако вятърът духа срещу него. Тези бяха също така гущери, макар и по-големи, но за това пък по-просто устроени. По-несъвършени. Той извика. Не мърдайте. Стойте неподвижна. Люба го чу. Обърна се рязко. В очите и светна надежда. Подчини се неволно. Всъщност, вече нямаше сила да се бори, нямаше сила дори да извика, нямаше сила да се страхува. В съзнанието й се мярна една съвсем неуместна, нелепа за момента мисъл. Ето го Персей. Идва да освободи Андромеда. Чуден Персей, с очила, оплискан в кал. И опитва да се пребори с два дракона. А кой ще освободи него, кой ще го извади от тресавището? И все пак дързък. Дори така, полуудавен. Само това оставаше, само това се налагаше на съзнанието й, дързост, която вдъхваше вяра, даваше надежда. И все пак достатъчна ли беше само тя? Чудовищата се смутиха. При липсата на дразнителя, притихналата девойка, те може би забравиха за какво бяха дошли. За това значи когато чуят рева им, ватосите падат по очи неподвижни. Двата динозавъра се засуетиха. Заозъртаха се с огромните си блеснали очи, завъртяха се на място с бързината на колокранове, тромаво и непохватно, като бавно завъртян филм. Внезапно опашката на по-близкия гущер опря до рамената на потъващия човек. Той не се поколеба дълго. Не беше свикнал да се колебае. Удавникът се хваща и за змия. Вкопчи се с две ръце в люспестия връх и се остави на неговата сила. Без да усети някаква трудност, опашката тръгна обратно, а Анари помисли, че ще я изпусне. А не биваше. От това зависеше животът му, зависеше и животът на девойката. Струваше му се, че ръцете му се изтръгват от рамената. Цялото му тяло се изопна, сякаш беше привързано към средновековно колело за мъчения. Оставаше едно, или да пусне, или да се скъса на две. Изведнъж, когато ръцете му вече се изплъзваха, той усети, че стъпалата му се отлепиха от дъното. Това удвои силите му. Още малко, още, още. Измъкна се от лепливия тинест капан, повлече се по корем след размаханата опашка. Когато помисли, че е достигнал здрава почва, нещастникът се пусна. Сега не потъна. Застоя се до колене в тинята. А драконите, оправил се след първото смайване, отново настъпиха към обречената жертва. Анари почна да маха с ръце, развика се. Единият го забеляза. Обърна изненадан свирепия си поглед. После прекрачи към него. Тръгна натам и другарката му.
Доволен от успеха на простата си хитрина, мъжът продължи да примамва пристъпващите като крачещи екскаватори страшилища. Успяваше, успяваше. Отклоняваше ги от девойката. Щеше да ги превари. Те изглеждаха бавни, невероятно бавни на сушата. Беше преценил качеството на рефлексите им. Свикнал да открива всеки пропуск в привидно съвършените инстинкти на хищниците, за да ги укротява, да им налага волята си, да ги побеждава, той и сега успя да се наложи над тези изполини, макар и да ги срещаше за пръв път. Всеки инстинкт е недовършен етап в еволюцията. Има празнина. А Нари като човек щеше да им докаже, че е по-силен от тях, по-силен от мускулите, от бронята, от зъбите им. Когато прецени, че ги е отвлякал достатъчно, той изведнъж притича към Люба и сряза с ножа си лианените възли. Но девойката нямаше сила да се помръдне. Стигнала до предела на издръжливостта, тя подви колене, главата е клюмна. А Нария пое и понесе назад, по-далеч от измамените чудовища, които зафучаха в гневно разочарование подире му като локомотиви. 15. Наумов скоро се убеди в безполезността на своите усилия. Нямаше сила да разчисти затрупания проход. Затова се отдръпна назад, седна на каменния пот, отпусна се, премалял от умора. И от глад. С напукани от жажда устни. Рудах игва стоеше над него, стиснал зъби, с израз на отчаяна решителност. Животът за него свърши. Не бе успял да попречи. Малката бяла жена видя жълтия камък. Тъй каза тип по тип. Бащата на малката бяла жена също. Погледнаха това, което беше забранено. Затова трябваше да загинат. Ако не ги стигне проклятието на кръвта, Рудах Игва трябва да ги убие. Тъй повелява изворът на мъдростта, тъй повелява законът. А когато умрат те, ще умре и Рудах Игва. Рудах Игва няма свой живот. Той е сянка. Когато залезе слънцето, изчезва и сянката. Но преди това трябва да намери другите, да им попречи, да не видят жълтия камък. Или да ги унищожи, ако са го видели. Той щеше да се бори не за живота си, не за живота на приятелите си, а за смърт, за дълг. Едрото му тяло не достигна дори до там, където бе проникнал Наумов. Фриенето под земята се оказа по-безсилен от стария мъж. Рудах Игва не беше тръбозъб. Той се отдръпна назад и седна до другаря си. Бащата на малката бяла жена трябва да разбере, че не може да излезе от тук. Ще видим. Рече Наумов. Ще помислим. Леко се отчаива Рудах Игва. Ватусът не отговори. Всъщност, какво да отговори? Как да му обясни каква буря кипеше под високото му черно чело? Буря от объркани чувства, угризения и съмнения. Как да му обясни, че трябва да го убие? Затова предпочете да мълчи. Нека нещастният бял мъж не се тревожи. И без това ще умре. По-добре да не знае. Наумов разгледа тесния проход. Не беше дело на човек. По-вярно, естествена пукнатина сред кварцовата жила, доразкъртена от хора. Някога, кой знае кога, преди милиони години, тук са текли богати, наситени с соли термални води и са утаявали по стените прекрасните кристални образования. Ето, струпан в привидно безредни друзи от прозрачни призми, блещукаше с плоските си повърхности бистър кварц. До него, враснали в него, натрупани в къси пънчета, изкряха турмалиновите кристали. Халкопиритът в най-причудливите траедри ослепяваше очите с огледалните си отблясъци, сякаш всеки лъч на фенера запалваше по него стотици жълти крушки. Нима трябваше да попаднат тук, обречени на смърт, за да зърнат тази красота, това фантастично струпване като приказните богатства в пещерата на Али Баба? Оставаше само да кажат «Сезам, отвари се!» Тогава масивната гранитна громада щеше да се разтвори, да ги освободи от каменния си плен. И тогава Наумов щеше да се спусне пак подир злочестото си дете, да му помогне или да загине с него. Сред цялото великолепие, през избухващите фойерверки от блясък, при всяко мръдване на фенера се червенееше в неправилни кървави петна самородното злато. Почти чисто. Оцени го набързо Наумов. Затова е тъй тъмно. Примесеното с сребро е светло. И в такава концентрация, сякаш половината е кварц, а останалата половина – злато. Най-голяма концентрация на самородно злато е намерена около Байкал, на една част злато три части кварц. А тук? И събрано в такива огромни късове? По 80-100 кг? И то не едно, не две парчета, както са намирани досега. Големите златни късове като диамантите имат собствени имена, аристократични имена, за да не бъдат смесвани с сивата маса на дребното множество.
Тези тук бяха по-големи от всички открити досега. По-големи от плочата на Холтерман, която е съдържала 93 кг злато, от желаният непознат с неговите 70 кг от големият триъгълник в Русия и от стотици, други известни и безименни находки. По кварцовите дните сред кварцовите друзи светлееха малки златни купчета, сякаш само да усилят блясъка на тайнствения проход, а големите лежаха на пода безформени като смачкани баници от златно тесто. Лежаха изоставени. Какво ли бяха преживели тези, които са ги откъртили, за да се откажат веднага от тях? Рудах Игва промълви с болка в гласа. Заради тях ли дойде тук бащата, на малката бяла жена? Пред лицето на смъртта се казва истината. Пред смъртта се казва истината. Повтори Наумов, и аз така казвам, не, не заради него. Едва сега разбрах, че има жълт камък. А, защо тогава белият баща се заглежда в тях? Обича ли го и той като другите бели? Наумов угаси фенерчето си. Налагаше се вече да го пести. Сега белият мъж има една грижа. Въздъхна той. Къде е дъщеря му? Но и без тази грижа той не е мислил за този камък. Белият мъж принадлежи към хората, които не се кланят на този фетиш. Изведнъж ватусът се обърна. А другите кланят ли му се? Със своя примитивен език той не бе могъл да разбере преносния смисъл на думите му. Няма що, естественикът трябваше да приеме неговия начин на мислене и неговия израз, ако искаше да се разберат. Има и такива бели. Ватусът рече. Рудах Игва знае бели, които се кланят на полумесец, знае други, които се кланят на кръст. И едните, и другите забравят фетишите си, когато видят жълтия камък. Значи жълтият камък е по-силен фетиш, по-главен? Така ли? Притиснат от тази безизкуствена логика, Наумов отговори. За някой жълтият камък е главен фетиш, единствена цел. За някой, не за всички. Има много бели, различни, има много фетиши, както казваш ти, също така различни, има пък някой, бащата на малката бяла жена е от тях, които не вярват в фетиши. Или по-право, за да се разберем, и те вярват в нещо, но техният фетиш не е дървена фигурка, нито каменна плочка, нито запод пантера, нито жълт камък. Фетишът им не е и дух, добър или зъл, а човекът, живият човек, по-право всички хора. Мислят за хората, обичат хората, вярват в хората. Кои хора? Запита Рудах Игва. И черните ли? И черните. Всички. Щом са хора? Робите. Хората, на които фетише човекът, отричат робството, всякакво робство. Хората са създадени еднакво, еднакво трябва да живеят. Свободни. Рудах Игва разбира ли напълно белия мъж? Не напълно. Само нещо. Но и то стига. Щом не иска робство. До сега белите са търсили роби сред черните. Затова черните ги мразят. В отвора продължаваше да трепти тайнствената светлина. Странна светлина, без сенки, като мигаща флуоресцентна лампа. Наумов си спомни. Беше чел. Какво всъщност? Да. Тайната на светещите скали. Някъде в Кашмир, край планинското езеро Далайлайк. Сборище на орли, затрупано с костите на орлината плячка, които светят с ярко фосфорно сияние. Никой не отива там. Защото светещите скали са свърталище на злите духове. Който попадне сред тях, умира. И нищо чудно. Донесената от орлите мърша гъмжи от смъртоносни бацили и трупни отрови. Така е в Кашмир. А тук? Има ли някаква връзка? Някакво подобие? Също и в Киргизия. И там орлите. И там местните жители отбягват гнездата на брадатия орел. Защото който ги докосне, умира. Учените твърдят, че в останките от храната се запазват бацилите на антракса, от който са боледували изядените от орела животни. Но тук няма орли. А мършата? Наистина тази отвратителна воня, която лъха отвред, е от леж. То значи също трупна отрова. И смъртна зараза. А каква е силата на жълтия камък? Запита Рудах Игва. Дървено човече изгонва болести. Болните забиват в него гвоздей, да го заболи, та да не се отпуска, ами да лекува. Запод пантера дава сила. Слонски хобот значи успех на лов. А жълтият камък? Наумов обмисля дълго отговора си. Впрочем, какво бе дало тая власт на златото? Дали само рядкостта му? Но има по-редки метали, които не са играли такава роля. Иридий, волфрам. Има други, които го превишават по неактивността си, които реагират по-слабо с химикалите, например, платината, която е била изхвърлена като вреден примес в среброто.
Има и други, по-лъскави от него, среброто и калаят. А всъщност, златото е металът, мечта на белия човек. Векове наред учените на средновековието, алхимиците, са търсили философския камък, за да превръщат оловото в злато. Цветнокожите народи не са го ценели така. Първите златни монети са сечени в Египет, Месопотамия и Индия преди 3-4 хиляди години. Златото сега лежи заключено в сейфовете на банките, за да осигурява солидността на валутата. Вече няма златни монети. Извадени са от обръщение, защото се изтъркват лесно. В света ежегодно се произвеждат 1500 тона злато, от тях 400 тона само в едно единствено находище, Витватерсранд в Южноафриканския съюз. Руда Хигва повтори въпроса си. Каква е властта на жълтия камък? Може би дава сила на белите да ловят роби? Наумов намери отговора. Наистина. Руда Хигва позна. Жълтият камък дава власт на този, който го притежава, да има роби. Повече жълт камък, повече роби. Не само черни. И бели роби, не по-добре от червеите. Робите работят, за да хранят господаря си, да го обличат, да задоволяват всяка негова прищявка, да умират, за да го пазят. Белите наричат жълтия камък благороден метал. А няма друг метал, който да е възбуждал по-неблагородни мисли. Няма друг метал, за който да са извършени повече подлости, престъпления, войни. Фалчността си за повече роби тези, които го имат, стават негови роби. Руда Хигва разбира, кимна с глава Ватусът. Изворът на мъдростта е прав. Ватусите трябва да пазят огнената пещера. Никой бял не бива да отнесе ни зрънце жълт камък, за да не добие власт да лови роби. Наумов го погледна смутен. Трудно щеше да му обясни цялата сложност на капиталистическите отношения. Аз казах, добави той. Не всички бели се кланят на жълтия камък. Малката бяла жена и баща и не му се кланят. Те го смятат метал като всички други, метал, от който могат да се правят съдове и украшения, златни зъби, лекарства и други полезни неща. В този миг тесният проход закънтя от някакъв гръмотевичен рев, усилен, обезобразен от многогласното ехо. Двамата впериха погледи към края на тунела, чието отвор сияеше като телевизионен екран. И както на телевизионен екран сред синкавия мигащ блясък се надигна едно огромно туловище. Мъжкият динозавър пристъпи непохватно, с тежко поклащане, вдигнал с зъби един хипопотам, както котка носи мишка. Биологът го определи бързо. Цератозавър, гигантски рогат гущер. И все пак не точно цератозавър. Краката му не са крака на цератозавър. Между пръстите му е опъната плавателна ципа. Тя го поддържа да не затъва в тинята, тя му помага при плуването. В милионите години на еволюцията той е останал почти непроменен. Затова може би гигантските влечуги на мезозоя са изчезнали, защото са изгубили способността си повече да се приспособяват към новите условия. И все пак се е променил. Типичният сухоземен хищник с гигантски кокоши крака се е превърнал във воден обитател с патешки стъпала. И опашката. Неговата опашка сега е сплесната отстрани като на крокодила все във връзка с плуването. Нравът си само не е променил. Останал е същият безпощаден хищник. Върху екрана на природния телевизор се появи женският динозавър, после двамата се заловиха да разкъсват богатата си плячка. Какво ли представляваше един хипопотам за двата чудовищни търбуха? А костите пръснаха в безредие наоколо. Наумов се сети. Ето от какво свети пещерата. От костите, които фосфоресцират, както светещите скали в Кашмир. Може би и проклятието е същото, натрупаните милиарди микроби, заредени с ужасна смърт. Изглежда легендата не лъже. Смъртта наистина дебне сред приказната красота, сред баснословното богатство на огнената пещера. Коварна, безпощадна. Руда Хигва лежеше по очи, не смеещ да погледне пируващите чудовища, потръпващ при всяко скръцване на могъщите зъби, които оглозгваха плячката. Не можеше да преодолее внушавания му цял живот ужас. Самолетните му мълвяха. Типотип. Когато погълнаха последната хапка месо, двете страшилища се поборичкаха в своята невероятна груба нежност, като два сблъскани танка, после се отпуснаха за сън с опрени гърбове. При техния вид Наумов неволно се замисли. За него тиранозаврите значеха само едно, олицетворяваха едно, сляпата злоба, ненаситната алчност и свирепост, олицетворяваха разрушителното начало на света.
Сега видя другото им лице, другото лице въобще на живота, като двуликия Янус, свирепата злост и нежността, събрани в едно, разрушението и създаването като неделими съставки на битието. Те бяха две самотни чудовища, оградени от чужденци. Могъщи, непобедими, но самотни. Всеки от тях нямаше нищо друго, освен другаря си. Само един другар. И останалото, плячка, което значи нищо, пустош. Все едно празен свят. Поне врагове. А тук и без врагове. Бродовете запълват света, създават нагон за живот, извикват сили за борба. Силата създава самоувереност, отпуснатост, в крайна сметка, слабост. Парадоксално, нали? Силата, създател на слабост. И чудно, вместо ужас, погнуса, омраза, той изпита неволно съжаление. Те бяха сами, тъй отчаиващо сами сред един нов, чужд свят. Силни, наглед непобедими, и все пак прогонени, изместени от по-пригодените за новите условия, натикани в най-затънтените кътчета на земята като заточеници, осъдени да изживеят сред блатата последните си дни. А някога, преди 60-70 милиона години, те са били господари, истински властелини на сушата. Тиради. Не са се криели измочурляците. Тогава, когато в океана са господствували огромните делфиноподобни ихтиозаври, двуметровите костенурки, дългошиестите плезиозаври, чудовищните крокодилоподобни мозозаври, огромните акули с челюсти, способни да налапат цял автомобил. Тогава, когато безспорни властелини на въздуха са били летящите гущери птеродактилите, когато чудовищният птеронодон, разперил 8-метровите си кожести крила, се е носил без кацване над разпенените вълни. Птеронодонът, може би най-добрият летец на всички времена, не достигнат от никоя птица, от никое насекомо. На скалите навярно е кацал само да снесе яйцата си и отново да се подеме във въздуха. Наумов поклати глава в безмълвен разговор с себе си. Щом като досега е оцелял потомък на цератозаврите, какво тогава пречи да приемем и другата легенда, че все тук, в девствените дебри на Конго, още съществува последният потомък на птеродактилите, летящият крокодил Конгамато, призракът на смъртта от блатата Джиундо. Призракът на смъртта, един поглед към когото значи смърт. Все тогава, преди тези 60-80 милиона години, в някои дървесни гущери люспите се превърнали в пера, за да дадат начало на археоптерикса, зъбатата гущера птица, прабабата на днешните птици. Старият естественик се пренесе назад през десетките милиони години, може би за дряма, може би всъщност засънува картината на онова невероятно далечно минало, невидяно от никое човешко око, а само нарисувано от изследователския гений и въображението на учените. Беше не мисъл, не представа. Беше повече сън, някакъв преход към съня, тежък унес. Наоколо, на същото място, се ширят чудновати гори. Саговите дървета издигат като 20-метрови колони дебелите си стъбла, увенчани с пълмовидни корони. Край пръснати най-причудливи бенетитови растения, високата Вилиамсония наред с ниската, прилична на огромен лабаш цикада оидая, по чиято голия са нацъфтели безброй красиви цветове. Извишават тъмните си корони мезозойските араукарпи, гигантски секвои и кипариси, под които са избояли папрати, безброй папрати, джуджета и великани. А ето и първите покритосеменни растения, широколистни фикуси, пъстростволи чинари, лаврови храсти с кожести листа, едроцветни магнолии, безсенчести евкалипти. По някакво още необяснено съвпадение покритосеменните растения се явяват тогава, когато започва залезът на влечугите. Но тези растения са още малки, редки, мяркат се тук-там, тъй страхливо, както се появяват изрядко дребните предтечи на бозайните животни. И никакви треви. Природата още не ги е изобретила. Тяхното място се заема от плътния килим на мъховете, плауните и хвощовете. Между мощните араукарии се задава тиранозавър Рекс, гущер тиранин цар, може би далечен прадядо или прачичо на дремещите в златната пещера дракони. Той прилича на тях по външност, прилича им и по хищния блясък на очите. Като чудовищен жив триножник той се задава, подскача тромаво върху мощните си птичи лапи и дебелата кенгуровска опашка. Оглежда се. После, нов скок. Като кенгуру. И все пак не като кенгуру. По-тромаво, по-непохватно. Трудно се скача, когато тялото тежи десетина тона. Но не му е и нужно по-бързо. Плячката е още по-тромава. Ето отсреща, между гъстата колонада на дърветата, той зърва друг двуног гигант, игуанодон.
подпря ноякия ствол на едно дърво, който лапа цели купи от веера на листата му. Тиранозавърът изрева въбойния си вик. Тревопасното чудовище се сепва. Обръща се бавно. Престава да дъвче. От устата му виси цял наръч шума. В очите му блести страхът. Той изглежда тъй беззащитно срещу озъбената пещера на хищната уста. Но тиранозавърът не смее да връхлети, гледа да го заобиколи, да нападне отзад. Игуанодонът също така инстинктивно знае откъде да се пази. Извъртва се и той, в очи гневно, удря опашка. Изведнъж хищникът се хвърля напред. Но не умерва. Жертвата успява да се обърне, да посрещне нападението. Замахва с предните си къси крака като боксьор и от врата на хищника бликва алена струйка. Тиранозавърът отстъпва. Не е чак толкова гладен. Не му се рискува напразно, не иска да опита повторно остриетата на игуанодоновите палци, превърнати от природата в остри костени ками. По-нататък сред избоялите папрати се мярва друг гигантски гръб. Също жертва. Също тревопасен гущер. Но тогавашните тревопасни съвсем не са кротки беззащитни жертви. По нрав те са по-свирепи от див бивол, от носорог. Из гъстелака се измъква трицератопс, трирогият гущер, някакъв родлив хибрид, опашка на гущер, туловище на хипопотам, рога на див бик, човка на папагал. Над очите му два еднометрови рога, трети рог над клюна му, а шията му защитена с чудновата костена яка, от която се подават остри шипове като гердана на куче вълкодав. Хищникът опитва да го заобиколи, да нападне незащитеното туловище. Но и жертвата знае слабото си място. Завъртва се на място, както вагон върху въртяща се платформа, друго не знае, само това, пресреща с шиповете си всяка атака. На тиранозавъра омръзва тази безкрайна въртележка, обръща се и продължава надолу към блатата. Тогава съзира другата плячка. Сред хръстелаците се придвижва някакво изгърбено туловище, набодено с два реда костени плочи. И с две опашки, една отпред, друга отзад. А без глава. Или пък глава е опашката, върху която стърчат четирите заплашителни рога. Не. Не е там. Защото пасе другата опашка. На нея се виждат двете малки очички. Подучен от всемогъщия инстинкт, натрупало наследение опит на хиляди поколения, този път тиранозавърът се хвърля срещу смешно малката главица. Но стегозавърът извъртва към него рогатата си опашка, размахва я като чудовищен боздуган, засъсква яростно. Хищникът не подценява силата на тази опашка. Отстъпва. Друг път ще го издебне. Друг път, когато огладнее повече, когато заслужава риска. Мозъкът на стегозавъра, този жив танк, е по-малък от мозъка на едно котенце. Недостатъчен да управлява такова масивно тяло. Затова има още един мозък, на дебеление на гръбнака, притаза, по-голям, заден мозък. Но и с двата мозъка, горкият, трудно се оправя в живота. Наоколо пробягват безброй влечуги, малки и големи, хищни и тревопасни, едни от други по-чудновати. Тук там се мяркат прадедите на бозайниците, малки, пъргави като мишки. Те знаят само едно, да бягат. Де могат да се мерят с господарите на земята, гущерите, де могат да се надяват някога те да я завладеят. Скрибуцат щурци, такива, каквито ще бъдат и след милиони години, бръмчат пчели и едри водни кончета, все същите, непроменени, застинали в своята еволюция. Сред блатата се излежават диплодоки и бронтозаври, 30 метрови грамади, които цял ден предъвкват водната растителност, неуязвими за страхотните сухоземни хищници в своята масивност, недосегаеми във водните си крепости. Тъй броди тиранозавърът, кръстосва стромавите си скокове древната гора, дебне. Цял ден. Накрай прегладнява. Тогава забравя предпазливостта. Връхлита срещу първия срещнат стегозавър, понася болките от костните саби на бясната опашка и побеждава. Успява да докопа беззащитната му глава и я смазва в чудовищното менгеме на еднометровите си челюсти. Забравя своите рани. Отдава се на пиршеството, такова кърваво пиршество, каквото само един тиранозавър може да си устрои. Тъй ден след ден, тъй век след век, хилядолетия след хилядолетия, милион години след милион години, едни тиранозаври умират, други се раждат. Едни трицератопси умират, други се раждат. Едни стегозаври умират, други се раждат. Климатът се засушава. Покритосеменните растения бавно изместват голосеменните, привичната храна на тревопасните гущери. Бозайниците наедряват. Сред тях се явяват силни хищници, бързи и съобразителни.
Неусетно тревопасните динозаври почват да изчезват, най-напред стегозаврите. Защо ли? Изглежда трудно се живее с два мозъка. После и другите. Настъпват тежки дни за хищните гущери. Бозайниците стават все по-бързо подвижни, все по-хитри. Тромавите чудовища вече не смогват да си набавят храна. А природата не познава снисхождение. Който не е кадърен да се пригоди към новите условия, нека да загива, да отстъпва мястото си на по-годните. И плътоядните динозаври отстъпват, опразват световната арена. Само някои, единици сред някогашното гъмжило облагодетелствувани от неочаквана прищявка на природата, белязани със знака на случайна благосклонна мутация, намират спасителния път. На сушата вече няма място за такива тромави великани. Но водата остава. В нея и най-тежкото тяло запазва пъргавината си. Те навлизат в езерата, между пръстите им се опъва плавателна ципа, опашката им се сплесква. Тук вече е друго. Едрият хищник може да настигне и малката пъргава плячка. И потомците на някогашните земни хищници надживяват всичките си съвременници динозаври. Те дебнат като крокодили от дъното, нападат всяко по-едро животно, което се осмели да навлезе във водата. Крокодил, слон, хипопотам, носорог. Опустошават всеки воден басейн, в който се заселят, навяват, ужас. Хората създават легенди за тях, легендите за страшните дракони. Но въпреки всичко времето им отдавна е отминало. Въпреки всичко. Те опитват все още да се преборят с живота, в копчани, с зъби и с ногти, в него, но борбата им е безнадеждна. Присъдата на природата, произнесена върху тях преди 60 милиона години, остава неотменена. Те са обречени. И си отиват. Блатата и езерата намаляват. Хората настъпват. Последните потомци на някогашните властелини се отдръпват все по-назад, във все по-пусти места, по-далеч от новия господар, дребосък на земята. Кой знае, може би наистина последните умиращи динозаври са загинали от ръцете на легендарните драконоборци, останали безсмъртни в паметта на човечеството. Персей, спасителят на Андромеда, Зигфрид, победителят на Нибелунгите, Язон с аргонавтите, който с помощта на Медея открадва златното руно. А тези два великана, които пръхтяха в златната си бърлога, изглежда бяха последните от последните. Може би нямаше други. Само те. Единствени в целия свят. Последна брънка на скъсаната верига. Верига, проточена през хилядолетията, назад-назад в мъглата на геологичните епохи. Огромна верига, която изтънява неусетно, изтънява, превръща се във веришка, в конец, който всеки миг заплашва да се скъса. Безвъзвратно. Трябваше да се направи нещо. Да се запази тази брънка. Науката да вземе под своя защита обречените. Да запази тези живи изкопаеми, вдъхващи трепет и в същото време, съжаление. Трепет пред ненаситната им свирепост, жал пред жестоката участ, която тегне над рода им. Залез. Всеки залез навява тъга, дори залезът на първобитното, на дивата мощ, дори той, защото е залез. Макар да си го чакал, макар да знаеш, че иде ново, по-радостно утро. Защото всяко утро ще има залез. Наумов се надигна. Хайде пак. Да разчистим прохода. И без да дочака отговор от другаря си, пропълзя напред. Там е проклятието. Обади се Ватусът. Наумов не се върна. Не беше свикнал да се връща, да отстъпва въобще. Още повече сега. Отнасяше се за живота му, за живота на дъщеря му. Лудият може да го е излъгал, може да е халюцинирал. Той говореше за своите цербери. Загатваше, че Люба е станала тяхна жертва. Но те лежаха тук, почиваха, наситени с хипопотама. Сухоземни хищници по произход, те не можеха да се хранят във водата. Трябваше да излязат на брега, трябваше да довлекат плячката в скъпоценната си бърлога. И те бяха донесли не Люба, а хипопотама. Значи Люба беше жива, нуждаеше се от помощ. Кой друг можеше да й помогне, ако не баща й? Кой? Пещерата криеше заплаха, просмукана от смърт. Но предупреден за опасността, той щеше да я премине. Вътре нямаше да се докосне с ръка до нищо. Щеше да си сложи превръзка на устата и носа против зараза от въздуха. Когато излезеше, щеше да захвърли дрехите си, да се измие с сапун, щеше да вземе максимална доза антибиотици. С такива мерки хората се борят с най-опасни зарази в лабораториите. Нима нямаше да се предпази и той, но дори да не успееше, дори да загинеше. Преди това щеше да изпълни дълга си. Изведнъж скалата забуча.
Бученето се усили като гръмотевична буря. Или не, като втурнал се поток вода, който помита всичко по своя път. Няколко фелдшпатови кристала се изрониха от ниския таван. Рудахигва извика. Земята се сърди. Наумов прецени. Наистина земетресение. Бученето заглъхна скоро. Двата динозавъра се надигнаха и запълзяха към изхода на пещерата. Предчувствуваха с животинския си усет наближаващото бедствие. Най-първо единият, после другият изчезна от флуоресциращия екран на каменния отвор. Назад. Извика Рудахигва. Към кладенеца. Преди да тръгнат, земята отново забуча. Бученето се усили, превърна се в грохот, в оглушителен гръм. Сякаш се срина целият тунел. Но не. Само се бяха посипали най-крехките друзи. Няколко нови каменника се бяха препречили прохода. Не би било тъй опасно, ако беше самото. Пръв го усети Ватусът. Но преди той да каже, Наумов подуши мириса на горена сяра. Откъм пещерата нахлуха жълти пари, затъркаляха се из тесния тунел като рехави кълбета. Естественикът се закашля. Задави се. Неволно отстъпи назад, крачка след крачка, гонен от диханието на новия сулфатар. Последва го и гигантът. Парите, като по-тежки, изостанаха зад тях, в тунела. Но скоро ги последваха, надигнаха се, заляха краката им, попълзяха нагоре, обгърнаха ги в своите задушливи обятия. Ватусът реши. Покатери се на стълбата. Рудахигва ще опита пак. Той достигна края на кладенеца. Долу Наумов продължаваше да кашля, опрял гръб в каменната стена, вдигнал глава в напразен опит да се освободи от изригващите газове. За пръв път черният гигант се поколеба. Никога досега. Досега винаги изворът на мъдростта беше прав. Всяка негова дума, закон. Без колебание. Чужденците са врагове. Те правят ватусите роби. Всеки враг трябва да умре. Ясно, безсъмнено, закон. А сега? Трябваше ли да умре и този бял, който също мрази робството? Дали законът на ватусите не е остарял? Дали белите дяволи наистина са се променили? Има ли добри бели дяволи като ловеца на пеперуди? А дали бащата на малката бяла жена не е зъл дух, който мами бедния Рудахигва, иска да го направи предател? Кое е вярното? Ватусът отново опря гръб в масивната плоча, заби крака и ръце в издатините на зидарията, напрегна мускули. Още, още, последно усилие. Отровните пари стискаха гърлото му. Плочата сякаш се поотлепи от отвора, но той не издържа. Кракът му се откачи и увисна. Рудахигва едва се задържа на ръце да не политне надолу. При все това не се отчая. Издигна се пак, нагласи здраво пръстите си и спъна отново гръб. Още малко, още едно усилие. Ако не успее сега, въобще няма да успее. Не би могъл да даде друго подобно усилие. И ето плочата полекна, отцепи се от отвора. А сега, той опита да премести крака си на по-горната междина в каменната зидария, но и тоя път изгуби опора и плочата хлопна на старото си място. Наумов се сети. Не нагоре. Настрана. Настрана. Рудахигва разбра. Вкопчи се повторно в стената на пъна с гръб. И плочата пак се понадигна. Той се измести в страни. Плочата се хлъзна с него. Още малко, сега рече по-леко. Отворът нарасна. Толкова трябваше. Нямаше нужда от повече. Ватусът провря широките си плещи, подигна свина ръце, измъкна се горе. Задиша дълбоко. Главата му се маеше от отровните изпарения. Олюля се. Тогава чу далечния, приглушен от високите зидове ритъм на тамтамите. Заслуша се, засрича чудния им език. Тамтамите ехтяха равно, монотонно, с неотслабваща настойчивост, изискваха, повеляваха. Който види жълтия камък, трябва да умре. Рудахигва да изпълни закона. И отново. И отново. Който види жълтия камък, трябва да умре. Трябва да умре. Рудахигва усети задушаващия спазъм на отчаянието. Не. Нямаше изход. Законът беше закон. Не определяше за кого се отнася, за добри или за лоши, за приятели или за врагове. Говореше общо, за всеки, който е видял това, което не трябва да се види. Рудахигва беше честен воин, пръв воин в племето. Войнът не мисли, само изпълнява. А изворът на мъдростта е бил прав винаги. Той познава белите. Заповедта трябва да се изпълни. Трябва. И всичко да свърши. А племето ще загуби още един храбър воин. Но трябва. Той изпъшка. Сякаш нещо се скъса в него. Наведе се.
Полиянената стълба се изкачваше с последни сили да се измъкне от задушливия облак, задавен от кашлицата на Умов. С последни сили бързаше нагоре, към тесния отвор, през който прозираше късо от избледняващото предизгрева небе, бързаше към спасението, към свободата. Рудах Игва хвана каменната плоча и с отчаяна решителност я върна на старото място. Закри изхода, закри пътя към живота на другаря си. Отдолу се чу заглъхналият глас на изненадания естественик. Полудяли? Какво правиш? Ватосът, стъпил върху каменния похлупак, отговори сурово. Бащата на малката бяла жена видя това, което не трябваше да види. Затова ще умре. Рудахигва иска белият мъж да живее, но законът е по-силен от Рудахигва. Ще умре и малката бяла жена, всички. След тях ще умре и Рудахигва. Защото е виновен. Не запази белия човек и дъщеря му. Защото няма право да живее, когато те умрат. Такъв е законът. Наумов, задъхан, изкрещя отдолу. Не прави глупости. Отвори. Законът на Рудахигва е стар закон, от времето, когато тук идваха лошите бели. Тогава беше прав закон. Но сега белите са други, за тях някогашният закон не е верен. В Конго сега черните хора създават нови закони. И тези закони казват, белите и черните са хора, приятели, братя. Ватосът отвърна глухо, но решително. Рудахигва не разсъждава. Рудахигва е воин. Обърна се и с отпусната глава тръгна през развалините. От очите му потекоха две мокри вадички. Суровият воин плачеше. За пръв път в живота. Но нямаше право да отстъпи. Тамтамът биеше упорито, без прекъсване, набиваше в съзнанието му неотменимата заповед. Който е видял жълтия камък, трябва да умре.